21 глава. Ленинград, 17 януари 1944 година. Руски изтребител Як-1 избръмча над главата на Едвард Мускен, който тъкмо тичаше приведен в окопа. Тези изтребители не успяваха да нанесат големи щети, защото руснаците явно бяха свършили бомбите. Според неотдавнашни слухове снабдявали с ръчни гранати пилотите си, а те се опитвали да улучат вражеските позиции, когато прелитат над тях. Едвард ходи до Северния корпус, за да донесе писма на момчетата и да научи последните новини. Цяла есен пристигаха само съкрушителни съобщения за загуби и отстъпление по целия източен фронт. Още през ноември руснаците си възвърнаха Киев, а през октомври немската южна армия едва избегна обсада северно от Черно море. Хитлер отслаби източния фронт, като прегрупира войските на западния, ала ситуацията не се подобри. Но най-обезпокоителната новина Едвард чу днес. Преди два дена генерал лейтенант Гусев започнал мощна офанзива от Ораниенбаум, от южната страна на Финския залив. Едвард помнеше Ораниенбаум, защото представляваше малко предмостово укрепление, което подминаха по време на настъплението към Ленинград. Позволиха на руснаците да го задържат, понеже нямаше стратегическо значение. Сега Иван тайно събрал цяла армия около града крепост Кронцат, според докладите бойните машини Катюша обстрелвали немските позиции без почивка, а от гъстата някога и голистна гора останали само дребни съчки. Наистина от доста време чуваха нощем музиката от органите на Сталин в далечината, но Едвард не допускаше, че положението е толкова лошо. Едвард използва пътуването си, за да посети едно от момчетата си в лазарета, загубило крака си заради мина в ничията земя, но медицинската сестра, дребничка естонка с печални очи и черно-сини очни ябълки, наподобяващи маска, само поклати глава и произнесе немската дума, която бе освоила навярно най-добре. Тот звезда. Звезда мъртъв нем. Б. П. Р. Едвард сигурно е изглеждал много разстроен, защото тя направи опит да го ободри, като посочи легло, където лежеше още един норвежец. Лебен звезда, усмихна му се тя. Но очите й останаха все така печални. Звезда живот нем. Б. П. Р. Едвард не познаваше мъжа в леглото, но щом видя блестящия бял шинел на стола, разбра кой е човекът, самият ротен командир Линдвик от полк Норвегия. Легендата. А сега лежи тук. Едвард реши да спести на момчетата тази новина. Над главата му изръмжа още един изтребител. Откъде се появиха изведнъж всичките тези самолети? Миналата есен изглеждаше, че Иван ги е свършил. Заобиколи поредния ъгъл и видя Дале, застанал приведен с гръб към него. Дале. Дале не се обърна. След като изгуби съзнание отпаднала до него граната през ноември, той вече не чуваше толкова добре. А и не говореше кой знае колко. Погледът му придоби онази неподвижност и затвореност, особено характерна за хора, преживели шок от избухване на граната. В началото Дале се оплакваше от главоболие, но след прегледа военният лекар каза, че не може да направи почти нищо, за да му помогне. Трябвало просто да почакат и да видят дали ще премине. Недостигът на войници бил прекалено голям, за да си позволят да изпращат здрави мъже в лазарета. Едвард сложи ръка върху рамото на Дале и понеже той се обърна бързо и рязко, Едвард се подхлъзна на леда, разтопен и гладък заради слънцето. Поне зимата е мека, помисли си Едвард и се разсмя, както си лежеше по гръб, но смехът му секна, защото се озова непосредствено пред дулото на Дале. Пасворд звезда. Извика Дале. Надмерника Едвард видя широко отворено око. Звезда парола нем. Б. П. Р. Ей, ей. Това съм аз, Дале. Пасворд. Махни тази пушка. Аз съм, Едвард, дявол да го вземе. Пасвон. Глутхауфен звезда. Звезда жрава нем. Б. П. Р. Едвард усети как бавно започна да го обзема паника. Ето, Дале вече сложи пръст на спусъка. Глух ли е този човек? Глутхауфен. Извика той с всичка сила. Глутхауфен, по дяволите. Фехо. Ицхсцхиесел звезда. Звезда погрешно. Ще стрелям. Нем. Б. П. Р. Боже мой, това момче се е побъркало. Изведнъж Едвард се сети, че тази сутрин бяха сменили паролата. След като той тръгна към северния корпус, пръстът надале натисна спусъка, но той не искаше да помръдне назад. Над окото му се появи странна бръчка. После вдигна предпазителя и отново го взе на мушка. Дали следва трагичен край?
След като оцелява войната, дали щеше да умре от куршум на травматизиран сънародник? Едвард се втренчи в черното дуло, очакваше да види внезапната искра. Дали ще успее да я види? Боже мой, Исусе Христе! Отмести поглед от дулото към синьото небе над тях, на чийто фон като черен кръст се открояваше руски изтребител. Беше препалено нависоко, за да го чуе. После затвори очи. Енгел Стимме! Звезда, извика някой до тях. Звезда ангелски глас нем. Б. Пехре. Едвард отвори очи и видя как Дале премига два пъти зад мерника. Беше ги отбран. Допря главата си до бузата на Дале и извика в ухото му. Енгел Стимме! Дале свали пушката. После се ухили на Едвард и кимна. Енгел Стимме, повтори той. Едвард затвори очи и въздъхна с облегчение. Носиш ли писма? Попита ги отбран. Едвард с мъка се изправи на крака и даде на ги отбран снопче пликове. Устните на Дале все още се кривяха в налудничава усмивка, но по лицето му си остана все същото празно изражение. Едвард хвана здраво дулото на пушката му и доближи лицето си до неговото. Има ли някой там вътре, Дале? Искаше да го каже с обичайния си глас, но се чу само дрезгав, задавен шепот. Не чува, обясни ги отбран, докато разглеждаше писмата. Не знаех, че е толкова зле, Едвард размаха ръка пред лицето на Дале. Не би трябвало да е тук. А, ето писмо от семейството му. Покажи му го и ще разбереш какво имам предвид. Едвард взе писмото и го показа на Дале, ала то не предизвика никаква реакция, освен кратка усмивка. После Дале отново поде зяпането във вечността или каквото там бе открил погледът му. Прав си, съгласи се Едвард. Не е с всичкия си. Гюдбран подаде на Едвард писмо. Как са нещата у дома? Попита той. Ами, знаеш как, Едвард се загледа в плика. Гюдбран не знаеше, защото с Едвард не бяха разговаряли много-много от миналата зима. Колкото и странно да звучи, дори при такива обстоятелства нищо не пречи на двама души спокойно да се избягват, стига да имат достатъчно желание. Не че Гюдбран не харесваше Едвард, напротив, уважаваше дълбоко Мьондалеца. Смяташе го за умен мъж, смел войник и стабилна опора на младите и новодошлите в състава. През есента повишиха Едвард в Сцхарфи и Хрезвезда, което съответстваше на сержант в норвежката армия, но отговорностите му си останаха същите. Тогава Едвард се пошегува, че са го повишали, защото всички други сержанти измрели и останали много сержантски фуражки в излишък. Звезда водач на нацистки штурмови отряд НЕМ. Б. Пехре. Гюдбран много пъти бе мислил колко добри приятели можеха да станат двамата при други обстоятелства. Но случилото се миналата зима, изчезването на Синдре и мистериозната поява на трупа на Даниел, ги отчуждаваше през цялото време. Глух звук от далечна експлозия наруши тишината. Последва тракането на картечници, които разговаряха една с друга. Играта загрубява, не толкова констатира, колкото попита Гюдбран. Така е, отвърна Едвард. Заради проклетото меко време провизиите ни затъват в кълта. Налага ли се да отстъпим? Едвард дигна рамене. Някоя и друга миля може би, но пак ще се върнем. Гюдбран заслони очи с ръка и погледна на изток. Нямаше желание да се връща обратно. Искаше да се прибере у дома и да види дали там има живот за него. Вижда ли си норвежката табела на кръстовището под лазарета, онази с слънчевия кръг звезда? Попита той. И стрелката, сочеща пътя на изток, където пише Ленинград 5 км. Звезда слънчевият кръг е древен символ, който по времето на Втората световна война е бил герб на норвежката партия Национално обединение. Б. Пехре. Едвард кимна. Помниш ли какво пише на стрелката, обърната на запад? Осло, отговори Едвард, 2611 км. Далече е. Да, далече е. Дале остави на Едвард да задържи пушката му и сега седеше на стръмнината с ръце, заровени в снега пред него. Главата му клюмаше между тесните рамене, сякаше пречупено глухарче. Чуха нова експлозия, този път по-близо. Благодаря ти за... Няма защо, побърза да го успокои ги отбран. Видях Олаф Линдвик в лазарета, сподели Едвард. Не знаеше защо го каза. Вероятно защото ги отбран, освен Дале, единствен в състава бе прекарал там толкова, колкото и Едвард. Беше ли? Мисля, че е само леко ранен. Видях бялата му униформа. Чувам, че е добър войник. Да, имаме много добри войници.
Постояха мълчаливо един до друг. Едвард се изкашля и пъхна ръка в джоба си. От северния корпус ми дадоха няколко руски цигари. Ако имаш огънче. Гюдбран кимна, разкопча камуфлажното яке, намери кибритената кутия и драсна клечка в грапавата хартия. Вдигайки очи, първо видя само диво изцъкленото циклопово око на Едвард. Беше се втренчило в нещо за драмото му. После чу свистящия звук. Всички долу! Извика Едвард. В следващия миг лежаха на леда, а небето над тях сякаш се разцепи с оглушителен трясък. Гюдбран едва успя да зърне задното крило на руския изтребител, прелетял над окопите им толкова ниско, че снегът на стръмнината се разлетя във всички посоки. После самолетът изчезна и отново всичко утихна. Беше направо. Прошепна Гюдбран. Мили Боже, простена Едвард, прекатури се настрани и засмяно погледна Гюдбран. Видях пилота, беше дръпнал стъкления капак и се наведе от пилотската кабина. Иван се е побъркал. Започна да хълца от смях. Ама че ден. Гюдбран гледаше втренчено с чупената кибритена клечка, все още в ръката му. После и той се засмя. Хе-хе, дале погледна двамата от ръба на окопа, където седеше в снега. Хе-хе. Гюдбран хвърли за миг поглед към Едвард и после започнаха да се кискат с цяло гърло. Даже захълцаха от смях и първоначално не чуха приближаването на странния звук. Трак-трак. Сякаш някой бавно удряше по леда с мотика. Трак. После се чу удар на метал с метал и Гюдбран и Едвард се обърнаха към Дале. В този момент той бавно се отпускаше безжизнен в снега. Какво по дяволите? Възкликна Гюдбран. Граната. Изкрещя Едвард. Гюдбран инстинктивно реагира на вика на Едвард и се сви, но лежейки така, забеляза на метър от него да се търкаля пръчка по леда. На единия и край висеше метално топче. Разбра какво предстои да се случи и усети как тялото му се вцепени. Дръпни се оттам. Изкрещя зад него Едвард. Истина е, значи, руските пилоти действително хвърлят ръчни гранати от самолетите. Гюдбран лежеше по гръб и се опитваше да отстъпи зад нишком, но ръцете и краката му се плъзгаха по мокрия лед. Гюдбран. Гранатата продължаваше да се върти, подскачаше и танцуваше по леда, а Гюдбран нямаше сили да откъсне очи от нея. 4 секунди от запалването до детонацията, нали така ги учеха в Зенхайм. Дали руснаците не разполагат с други гранати, избухващи след 6 секунди? Или след 8? Гранатата продължаваше да се върти точно като пумпалите, които баща му правеше в Бруклин. Гюдбран го завърташе, а Сони и малкият му брат засичаха колко време се върти пумпалът. Твентионе, твентитво! Звезда майка му извика от прозореца на третия етаж, че обядът е готов и трябва да се прибира, татко ще си дойде всеки момент. Звезда 21, 22 Анго. Б. Пехре. Почакай още малко, извика и той. Пумпалът се върти. Но тя не го чу, вече бе затворила прозореца. Не чуваше гласа на Едвард и изведнъж настъпи пълна тишина. 22 глава. Приемната на доктор Бюер, 22 декември 1999 година. Старецът погледна часовника. Седеше в чакалнята от четвърт час. Преди, по времето на Конрад Бюер, никога не се налагаше да чака. Той приемаше само толкова пациенти, колкото може не да прегледа. В другия край на стаята седене мъж. Чернокож, афроамериканец. Разлистваше списания и старецът установи, че дори от такова разстояние спокойно чете написаното на първа страница. Нещо за кралското семейство. Това ли наистина чете този африканец в момента, статия за кралското семейство? Мисълта му се стори абсурдна. Африканецът обърна на следващата страница. Мустакът му се спускаше точно като на куриера, с когото старецът се срещна с нощи. Срещата трая кратко. Куриерът пристигна на товарното пристанище с Волво, вероятно взето под найем. Спря, стъклото се смъкна с бръмчене и мъжът изрече уговорената парола – Voice of an Angel. Та той имаше абсолютно същия мустак. И тъжни очи. Веднага обясни, че оръжието не е в колата от съображения за сигурност. Ще ли да отидат на друго място и да го вземат оттам? Старецът се поколеба, но помисли, че ако искаха да го ограбят, щяха да го направят на товарното пристанище. Затова влезе в колата и потеглиха точно към хотел Radisson Sas. Наминаване по край рецепцията видя Бети Андресен зад гишето, но тя не гледаше към тях. Куриерът преброи парите в куфъра, мърморейки числата на немски.
Затова старецът го попита откъде е. Будителите му били от Елзас и на стареца му хрумна да му разкаже, че е бил там, в Зенхайм. Просто идея. След като в университетската библиотека изчете в интернет толкова много за пушката Мерклин, наживо оръжието малко го разочарова. Изглеждаше като ловджийска пушка, но по-голяма. Куриерът му показа как се сглобява и разглобява, като се обръща не към стареца с господин Ория. После възрастният човек сложи разглобената пушка в голяма чанта с ремък и слезе с асансьора до рецепцията. За миг се поколеба дали да не отиде при Бети Андресен и да я помоли да му поръча такси. Просто идея. Здравей. Старецът вдигна очи. Не е зле да ти провери ми слуха. Доктор Бюер стоене на вратата и се опита да се усмихва приветливо. Въведе го в кабинета. Торбичките под очите му бяха станали още по-големи. Извиках името ти три пъти. Забравям името си, помисли си старецът. Забравям всичките си имена. По подкрепещата го ръка на лекаря той разбра, че новините са лоши. Да, получих резултатите от изследванията, подхвана Бюер бързо, преди да се е настанил удобно в стола, сякаш искаше да съобщи лошите вести възможно най-скоро. И за жалост има метастази. Естествено, че има метастази, измърмори старецът. Нали точно това е природата на раковата клетка? Да се разпространява? Хе-хе. Така е, Бюер избърса невидима прашинка от бюрото си. Ракът е като нас, философски изкоментира старецът. Прави каквото трябва. Да, кимна доктор Бюер. Уж се бе отпуснал на стола, но в свитата поза на тялото му се долавя несилно напрежение. И ти правиш каквото трябва, докторе. Прав си, много си прав, доктор Бюер се усмихна и посегна към очилата си. Смятаме, че пак трябва да се направи химиотерапия. Ще се почувстваш изнемощял, но може да удължи. Живота ми. Да. Колко ми остава без лечението? Адамовата ябълка на Бюер подскочи нагоре-надолу. Малко по-малко отколкото предполагахме. А това значи? Значи, че ракът се е разпространил от черния дроб по кръвоносните съдове до. Млъквай и ми кажи дата. Доктор Бюер го погледна безизразно. Мразиш работата си, нали? Попита старецът. Моля. Нищо. Кажи ми дата, ако обичаш. Невъзможно е да. Спокойно седящият доктор Бюер се стресна, когато и умрукът на стареца се стовари върху писалището с такава сила, че телефонната слушалка подскочи от вилката. Отвори уста, за да каже нещо, но спря, видял треперещия показалец на стареца. После въздъхна, свали очилата си и уморено прокара ръка по лицето си. Лятото. Юни. Не е изключено и по-рано. Най-много август. Чудесно. Възкликна старецът. Ще ми стигне. Болки? Обикновено се появяват по всяко време. Ще ти изпиша лекарства. Ще бъда ли в състояние да водя активен живот? Трудно е да се каже. Зависи от болките. Трябва да ми дадеш лекарства, които да ме поддържат да е способен. Важно е. Разбираш ли? Всички болкоуспокояващи. Аз търпя на болка. Трябва ми само нещо, което да ме държи в съзнание, за да мога да мисля и да действам рационално. Весела Коледа! Това бяха последните думи на доктор Бюер. Старецът стоеше на стълбището. Първоначално не разбра защо градът е пълен с толкова много хора, но сега, когато му напомниха за предстоящия празник, забеляза паниката в очите на суетящите се хора в търсене на последните коледни подаръци. Оркестър изпълняваше поп-парчета, наобиколен от любопитни минувачи. Мъж в униформата на армията на спасението обикаляше наоколо с пушка. В снега крачеше наркоман, а погледът му блуждаеше като пламъка на почти изгасена стеринова свещ. Две тинейджерки, хванати под ръка, го подминаха с пламнали страни и души, преливащи от тайни за момчета и очаквания за бъдещето. И светлините. На всеки проклет прозорец имаше светлина. Вдигна лице към небето на Осло, топъл, жълт купол от отразената светлина от града. Господи, как купнее за нея! Следващата Коледа, помисли си той. Тогава ще празнуваме заедно, любима. Трета част. Ория. 23 глава. Болницата Рудолф II Римско, Виена, 7 юни 1943 година. Хелена Лангвер вървеше с бързи крачки, бутайки масичка на колелца към зала 4.
През отворените прозорци нахлуваше свеж въздух и тя дишаше с пълни гърди, та дробовете и главата й да попият омайния аромат на току-що поникнала трева. Не се долавяше миризмата на разруха и смърт. От първата бомбардировка на Виена измина една година. През последните седмици хвърляха бомби всяка нощ, при ясно време. Болницата Рудолф II Римско отстоеше на няколко километра от центъра, извисена над войната в зелената Вийнервалд звезда и въпреки това димът от пожарите в града задушаваше мириса на лято. Звезда средно висока планина близо до Виена. Б. П. Р. Хелена зави зад ъгъла и се усмихна на доктор Брокхард. Той явно искаше да спре, за да поговорят, затова тя избърза напред. Неподвижните, втренчени очи на Брокхард винаги я притесняваха и потискаха, видеше ли го насаме. Понякога имаше усещането, че тези срещи с него по коридорите не са никак случайни. Майка й би се спукала от яд, ако видеше как Хелена отбягва младия, обещаващ лекар, най-вече защото той произлизаше от солидно виенско семейство. Но Хелена не харесваше нито Брокхард, нито роднините му, нито опитите на майка си да я използва като билет за връщане в доброто общество. Майка й обвиняваше войната за всичко случило се. Заради войната бащата на Хелена, Хенри Кланг, загуби много бързо еврейските си лихвари и не успя да плати на време на другите си кредитори. Финансовата криза го принуди да изиска от еврейските си банкери да му прехвърлят наличните си облигации, за съжаление конфискувани от австрийската държава. По тази причина сега Хенри Кланг лежеше в затвора за заговор с опасни за държавата еврейски сили. За разлика от майката, Хелена тъгуваше за баща си много повече отколкото за някогашните позиции на семейството. Изобщо не й липсваха, например, големите пиршества, посредствените, повърхностни разговори и постоянните опити да я сватосат с някой богат, разглезен младеж. Тя погледна часовника и забърза. Някаква птичка бе влязла през отворените прозорци. Сега пееше безгрижно на един от абажурите на високия таван. Понякога на Хелена и се струваше невероятно, че навън бушува война. Навярно заради гората, понеже гъстите редици и голистни дървета скриваха всичко, което хората тук горе не искаха да видят. Но влезеше ли човек в някоя зала, веднага разбираше, колко илюзорно е спокойствието. С усъкътените си тела и изтерзани души ранените войници донасяха войната и тук. В началото тя слушаше разказите им, почти убедена, че с силата и вярата си ще им помогне да преодолеят мъките си. Но всички сякаш продължаваха да разказват все една и съща безконечна, кошмарна приказка какво може и трябва да изтърпи човек тук, на земята, какви унижения нанася животът. Само мъртвите се били отървали невредими. И Хелена спря да ги слуша. Преструваше се на заинтересована, докато сменяше превръзките, мереше температурата, даваше им лекарства и им поднасяше храна. А когато спяха, се мъчеше да не ги гледа, защото лицата им продължаваха да разказват дори на сън. Забелязваше страдание в бледи младежки лица, жестокост, в загрубели, мрачни лица и купнеш по смъртта в изкривените от болка черти на някого, току-що разбрал, че ще му ампутират крака. Въпреки това днес тя стъпваше с леки, пъргави крачки. Вероятно заради лятото, вероятно защото един лекар току-що й каза колко е хубава тази сутрин. Или заради норвежкия пациент от зала 4, който след малко щеше да й се усмихне и да я поздрави с Гутен Морген звезда на странния си, смешен немски. После щеше да закуси и да я наблюдава непрекъснато, докато тя снове от легло на легло, сервира на другите пациенти и казва някоя и друга окоръжителна дума на всеки го по-отделно. А на всяко пето или шесто легло тя ще поглежда към него и, ако той и се усмихне, и тя бързо ще му се усмихне и ще продължи обиколката си, сякаш нищо не се е случило. Нищичко. И все пак това беше много. Мисълта за тези кратки моменти, които й даваха сили в ежедневието. Благодарение на тях се умяваше да се смее, когато зле изгореният капитан Хадлер в леглото до вратата се шегуваше и питаше дали скоро няма да изпратят гениталиите му от фронта. Звезда, добро утро, Нем. Б. П. Р. Тя отвори въртящата се врата към зала 4. Нахлуващата отвън слънчева светлина караше всичко, стените, тавана, чершафите, да блести. Сигурно така изглежда раят, помисли си тя. Гутен Морген, Хелена. Тя му се усмихна. Той седеше на стол до леглото и четеше книга. Добре ли спа, Ория? Звънливо попита тя. Като мечка. Като мечка ли? Да, като мечкав.
Как се казва на немски мястото, където те спят през зимата? А, в берлога. Да, в берлога. Двамата се засмяха. Хелена знаеше, че другите пациенти ги наблюдават и не бива да се спира при него повече отколкото при останалите. Как е главата? Оздравява с всеки изминал ден, нали? Да, все по-добре и по-добре съм. Ще видиш, че някой ден ще стана красив като по-рано. Тя помнеше деня, когато го приеха. Противоречеше на всякакви природни закони човек да оцелее с такава рана на челото. Тя бутна чашата му за чай с каната и едва не я събори. Опа! Засмя се той. Я кажи, с нощи беше ли докъсно на танци? Тя вдигна очи. Той и намигна. Да, тя се смути, защото се смееше на такива идиотски неща. Та какво танцувате тук във Виена? Исках да кажа не, изобщо не съм танцувала. Просто си легнах късно. Сигурно танцувате валс. Виенски валс. Да, точно така, кимна тя и се съсредоточи върху термометъра. Ето така, той се изправи. После започна да пее. Другите вдигнаха погледи. Песента бе на непознат език, но той пееше с топъл, красив глас. А по-здравите пациенти викаха и се смееха, когато той се понесе по пода с малки, предпазливи валсови стъпки, а висящите краища на колана на халата му се люлееха насам-натам. Върни се тук, Ория, иначе ще те изпратя обратно на източния фронт, строго извика тя. Той се върна послушно и седна. Не се казваше Ория, но настояваше да го наричат така. Можеш ли да танцуваш рейнландския танц? Попита той. Рейнландския танц ли? Това е танц, който сме заимствали от Рейнланд. Да ти го покажа ли? Няма да мърдаш от тук, докато не оздравееш. А тогава ще те изведа на разходка из Виена и ще те науча да танцуваш рейнландския танц. Благодарение на часовете, прекарани в шезлонга на верандата през последните дни, се бе здобил с хубав загар и сега белите му зъби блестяха на радостното му лице. Според мен вече звучиш достатъчно здрав, за да те изпратим още сега, скастри го тя, но не успя да спре разлялата се по гузите и руменина. Тък му се изправяше, за да продължи обиколката си, и усети ръката му до своята. Кажи да, прошепна той. Тя го отблъсна с безгрижен смях и продължи към следващото легло, а сърцето й пееше като птичка в гърдите. Е! Доктор Брокхард вдигна очи от картоните, когато тя влезе в кабинета му, и, както винаги, тя не знаеше дали това е. Е въпрос, увертюра към по-дълъг въпрос или просто възклицание. Затова мълчаливо застана до вратата. Питали сте за мен, докторе? Защо настояваш да продължаваме да си говорим нави, Хелена? Брокхард въздъхна с усмивка. Боже мой, та ние се познаваме от деца. За какво сте ме викали? Реших да изпиша норвежеца от зала 4. Добре. По лицето й не помръдна и мускул. А и защо ли? Хората стоят тук, докато оздравеят, после си тръгват. Алтернативата е да умрат. Така тече животът в болниците. Пратих съобщението на Вермахта преди 5 дена. Вече получихме новото му назначение. Доста бързо, гласът ти бе твърд и спокоен. Да, отчаяно се нуждаят от нови попълнения. Водим война, както знаеш. Да, кимна тя, но не изрече онова, което си помисли. Водим война, а тук, на 100 мили от фронта, ти се мотаеш, макар че си на 22, и вършиш работа, която може да върши и 70 годишен старец. Благодарение на господин Брокхард старши. Мислех да те помоля да му предадеш съобщението. Вие двамата, изглежда, се разбирате много добре. Забеляза колко изпитателно я гледа. Какво впрочем харесваш толкова много точно в него? Какво го отличава от останалите 400 войници, които лежат в болницата? Понечи да възрази, но той я изпревари. Извини ме, Хелена, това, разбира се, не е моя работа. Просто съм любопитен по природа. Аз... Хвана перодръжката между двата си показалеца и я вдигна пред себе си, обърна се и погледна през прозореца. Просто се чудя какво виждаш в някакъв чуждестранен авантюрист, извършил предателство към собствената си страна, за да спечели благоразположението на победителите. Ако разбираш какво искам да кажа. Как е впрочем майка ти? Хелена преглътна, преди да отговори. Няма нужда да се тревожите за майка ми, докторе. Ако ми дадете заповедта за назначение, веднага ще я занеса. Брокхард се обърна към нея. Вдигна от бюрото някакво писмо. Ще го пратят в трета танкова дивизия в Унгария.
Знаеш какво означава, нали? Тя смелащи чело. Трета танкова дивизия ли? Той е доброволец от есесовците. Защо ще го командироват в редовната войска на Вермахта? Брокхард вдигна рамене. В днешно време сме длъжни да допринасяме с това, с което можем, и да решаваме проблемите, пред които сме изправени. Или не си съгласна, Хелена? Какво имате предвид? Той е пехотинец, нали? Значи само ще тича след танковете, няма да седи вътре. Един приятел, който беше в Украина, разказва, че стреляли по руснаците, докато картечниците започнали да парят и въобще нямало време да изстинат, а труповете лежали на купчини, но идвали все нови и нови доброволци, сякаш нямали край. Тя не можеше да се владее повече. Идеше и да грабне писмото от Брокхарт и да го разкъса. Дано млада жена като теб бъде поне малко реалистично настроена и не се привърже прекалено силно към мъж, когато най-вероятно никога повече няма да види. Впрочем, този шал много ти отива, Хелена. Семейна ценност ли е? Изненадана съм и съм трогната от вашата загриженост, докторе, но ви уверявам, че е напълно излишна. Нямам специално отношение към този пациент. Време е да сервирам обяда, така че, ако ме извините, докторе. Хелена, Хелена. Брокхард поклати глава и се усмихна. Наистина ли мислиш, че съм сляп? Че мога да гледам безучастно каква мъка ти причинява всичко това. Близкото приятелство на семействата ни е причина да усещам някаква невидима, свързваща ни нишка, Хелена. Иначе не бих си позволил да ти говоря с такъв интимен тон. Прости ми, но сигурно си забелязала, че питая топли чувства към тепи. Престанете. Какво? Хелена затвори вратата зад себе си и повиши глас. Тук съм по собствено желание, Брокхард, не съм като вашите медицински сестри, с които можете да си играете, както поискате. Дайте ми онова писмо и казвайте, каквото ще казвате, защото иначе излизам веднага. Скъпа моя Хелена, лицето на Брокхард придоби угрижено изражение. Не разбираш ли, че зависи от теб? От мен ли? Изписването на пациент е много субективно нещо, особено при травма на главата. Ясно ми е. Бих могъл да му изпиша болничен лист за още 3 месеца, а кой знае дали след 3 месеца изобщо ще има източен фронт. Тя погледна Брокхард с недоумение. Ти четеш Библията старателно, Хелена. Сещаш се за историята за крал Давид, който желаял вид Саве, макар че била омъжена за един от войниците му, нали? Затова наредил на генералите си да изпратят съпруга и на първа линия във войната, за да умре. И крал Давид да може спокойно да й предложи женитба. Какво общо има това? Нищо. Нищо общо, Хелена. Не би ми хрумнало да изпратя избраника на сърцето ти на фронта, ако не беше достатъчно здрав. Това важи за всичките ми пациенти. Това искам да кажа. А понеже ти си толкова наясно с здравословното му състояние, колкото аз, си помислих дали не е добре да чуя какво ще ме посъветваш преди да взема окончателно решение. Ако според теб не е достатъчно здрав, защо да не изпратя нов болничен лист до Вермахта? Но Хелена започна бавно да й просветва. Как да постъпим, Хелена? Тя не можеше да повярва, Брокхард искаше да използва Урия като заложник, за да я сломи. Колко ли време му е трябвало да измисли пъкления си план? Вероятно седмици наред само е дебнел удобен момент. И какво всъщност иска от нея? Да му стане съпруга или любовница? Попита Брокхард. Мислите й се блъскаха една в друга, опитваха се да намерят изход от лабиринта. Но той бе затворил всички врати. Естествено. Не беше глупав. Докато Брокхард държи Урия в болницата, тя трябва да му се подчинява. Командироването на норвежеца щеше само да се отложи. Едва когато Урия си тръгне, Брокхард няма да има повече власт над нея. Власт ли? Боже мой, та тя почти не познава Урия. И няма представа какво чувства той към нея. Аз. Започна тя. Да. Той стоеше наведен напред, силно заинтригуван. Хелена искаше да продължи, да каже онова, което би я освободило от зависимост, но нещо я спря. Само за секунда осъзна какво е то. Лъжите. Лъжа е, че иска да бъде независима, лъжа, че не знае какви чувства изпитва Урия към нея, лъжа, че хората винаги трябва да се подчиняват и унижават, за да оцелеят. Всичко е лъжа. Прехапа треперещата си долна си устна. 24 глава. В навечерието на Нова година, 1999 година.
В 12 часа Хари Хуле слезе от трамвая до хотел Радисън Сас и отбеляза, че ниското предобедно слънце за миг се отрази в прозорците на общежитията на държавната болница, преди отново да се скрие зад облаците. Отиде до кабинета си за последен път. Каза си, за да поразтребя, да проверя дали съм взел всичко. Но малкото му вещи се събраха в найлоновата торбичка от киви, с която се прибра вчера. Коридорите бяха пусти. Свободните от дежурство си седяха в къщи, за да приготвят последното парти на това хилядолетие. Върху облегалката на стола висеше една серпентина като спомен за вчерашния прощален купон, организиран, естествено, отелен. Сухите думи за сбогом на Бярне Мьолер не се връзваха особено сполучливо с нейните сини балони и накичената с свещи торта, но кратката му реч прозвуча много приятно. Навярно шефът на отдела се досещаше, че Хари никога няма да му прости, ако думите му прозвучат високопарно и сантиментално. А Хари трябваше да си признае, че като никога се почувства малко горд, когато Мьолер му честити поста на старши инспектор и му пожела успех в ПСС. Дори саркастичната усмивка на Том Валер, скептично поклащащ глава от публиката в дъното на помещението до вратата, не успя да вгорчи преживяването му. С днешната си разходка до кабинета май целеше да поседи за последен път в скърцащия, разнебитен канцеларски стол в стаята, където прекара почти 7 години. Хари се опита да се отърси от тези си мисли. Дали цялата тази чувствителност не е още един знак, че остарява? Хари се качи на колата и пое към къщи. От началото на 20 век работници обитаваха повечето жилищни сгради в тясната уличка и те не бяха от най-добре поддържаните. Но след като цените на жилищата се повишаха и младежите от средната класа, чието средства не позволяваха да живеят в луксозни квартали, се изместиха тук, уличката освежи вида си. Сега имаше само един жилищен блок с неремонтирана фасада през последните години, номер 8. Блокът на Хари. Това не го притесняваше. Заключи входната врата и отвори пощенската кутия до стълбището на партера. Оферта за пица и плик от общинския касиер в Осло. Хари веднага се досети, че го подканят да си плати глобата за неправилно паркиране от миналия месец. Проклинаше късмета си, докато се качваше по стълбите. Купи си 15 годишен Ford Escort на нищожна цена от някакъв на практика непознат чичко. Малко ръждясал и си схабен съединител, но пък с шикозен сгъваем покрив. До сега обаче имаше повече глоби за паркиране и сметки от сервиза, отколкото вятър в косите. Освен това този буклук не палеше лесно, затова се налагаше да паркира под наклон, за да може после да го подкара. Заключи вратата на апартамента си. Представляваше спартански обзаведено двустайно жилище. Подредено, чисто и без килими на лъснатия паркет. Единствените украшения на стената се свеждаха до снимка на майка му и сиоси плакат за филма Кръстника, който отмъкна от кварталното кино като 16 годишен хлапак. Никакви цветя, свещи или сладникави фигурки. Веднъж закачи на стената табло, където мислеше да залепя пощенски картички, снимки или мъдрости. Видя такива табла в домовете на познати. Скоро откри, че нито получава картички, нито прави снимки. Тогава изряза от някъде цитат от Бьорнебо звезда. Звезда Йенс Бьорнебо 1920-1976, норвежки писател. Б. П. Р. А тази акселерация в производството на конски сили отново е само израз на акселерацията на нашето разбиране на така наречените природни закони. Това разбиране равно страх. Хари установи с един поглед, че няма съобщение на телефонния секретар още една ненужна инвестиция, съблече ризата си, сложи я в коша за мръсни дрехи и си взе чиста от изрядно подредената купчинка в шкафа. Остави секретаря включен в случай, че се обадят от Галъп Норвегия, заключи и излезе. Без капка сантименталност си купи последните за това хилядолетие вестници от магазина на Али. Хората бързаха към къщи след последните покупки за голямата вечер на хилядолетието. Хари зазна в пълтото си, докато прекрачи прага на ресторант Скриодер. Лъхна го влажната миризма на човешка топлина. Беше доста препълнено, но той видя, че любимата му маса тък му се освобождава и се насочи натам. Възрастният човек, който стана от масата, си сложи шапката, погледна бързо Хари изпод побелелите си, рунтави вежди и безмълвно кимна, преди да си тръгне. Масата се намираше до прозореца и през деня представляваше едно от малкото места, където имаше достатъчно светлината за четене на вестници в слабо осветеното заведение.
Хари едва успя да се настани и Майя се появи. Здравей, Хари, поиступа тя покривката с сива кърпа. Дневно меню. Ако готвачът днес е трезвен. Не е пил. Ще пиеш ли? Така да бъде, вдигна очи той. Какво ще ми препоръчаш днес? Значи, тя сложи ръце на хълбоците си и обяви високо и ясно. Противно на мнението на хората, този град има най-чистата питейна вода в страната. А най-слабо отровните водопроводи ще намериш в сгради от началото на 20 век като тази тук. И кой ти каза това, Майя? Май беше ти, Хари, смехът ти отекна дрезгав и сърдечен. Цистерната впрочем би ти отивала. Тя каза последното с доста нисък глас, записа си поръчката и изчезна. Останалите вестници гъмжаха от статии за новото хилядолетие, затова Хари се заезда к Сафисен. На шеста страница погледът му попадна на голяма снимка на самотна дървена табела с нарисуван на нея слънчев кръст. Осло 2611 км, пишеше на едната стрелка, Ленинград 5 км, на другата. Статията, подписана от Евенюл, професор по история, започваше с кратко резюме. Условията за развитие на фашизма, видени в светлината на растящата безработица в Западна Европа. Хари бе срещал и преди името на Юл във вестниците. Той имаше славата на истинска знаменитост, станеше ли въпрос за окупацията на Норвегия и националното обединение. Хари прелисти вестника, но не откри нищо интересно. Върна се на статията на Юл. Представляваше коментар на по-раншна публикация за силните позиции на неонацизма в Швеция. Юл описваше как неонацизмът, който през 90-те, в периода на икономически подем, е вървял към своя упадък в цяла Европа, сега се завръща с подновени сили. Според него характерна особеност на новата вълна е по-силната идеологическа основа. Докато неонацизмът през 80-те бил най-вече мода и чувство на принадлежност към някаква група, уеднаквяване под формата на облекло, бръснати глави и архаични лозунги от рода Наси Екхею, то новата вълна е по-добре организирана. Разполагала с стабилен финансов гръб и не разчитала толкова на отделни платежоспособни водачи и спонсори. Освен това новото движение не било просто реакция срещу определени явления от обществения живот като безработица и миграция, пишеше Юл. Той искало да създаде алтернатива на социал-демокрацията. Ключовата дума била обновление, морално, военно и расово. Залезът на християнството се използвал като пример за морален упадък, заедно с ХИВ и повишената злоупотреба с наркотици. И образът на врага бил частично променен. Привържениците на ЕС, рушители на националните и расовите граници, НАТО, който протягал ръка на руските и славянските народи от второ качество и новата азиатска капиталистическа аристокрация, заемаща мястото на евреите като световни банкери. Майя се появи с обяда. Кнедли ли? Попита Хари и се загледа в сивите топчета, разположени върху канапе от китайско зеле, полято с сос от майонеза и кетчуп. Поскриодерски, уточни Майя. Останаха от вчера. Честите нова година! Хари повдигна вестника, за да може да се храни, и едва успя да опита от целулозните кнедли, когато чу глас зад вестника. Ужасно е, казвам ти. Погледна над вестника. На съседната маса седеше мохикана и гледаше право към него. Вероятно е седял там през цялото време, но Хари не забеляза кога е дошъл. Наричаха го мохикана, защото навярно бе последният от вида си. Бил капитан на военен кораб през войната, два пъти улучван с торпедо и всичките му приятели отдавна бяха мъртви. Всичко това му разказа Майя. Дългата му рядка брада потъваше в чашата с бира. Седеше, облечен в пълтото си както винаги, зиме и лете. Потебеширено бялата кожа на лицето му, толкова изпито, че под него сякаш се очертаваше черепът му, изпъкваше мрежата от кръвоносни съдове, наподобяващи червеникави светкавици. Кървясалите, мътни очи гледаха втренчено Хари зад отпусната, набръчкана кожа. Ужасно! Повтори той. Хари, слушал достатъчно пиянски братвежи, не всеки път обръщаше специално внимание на откровенията на редовните посетители на Скриодер, но това бе нещо различно. За всичките години, откакто идваше тук, това бяха първите разбираеми думи, които чуваше от мохикана. Дори след онази нощ, през миналата зима, когато Хари намери мохикана заспал до стената на една къща надолу по улицата и по всяка вероятност спаси стареца от замръзване, мохикана не пожела да го удостои с повече от кимване за поздрав при среща.
И сега, изглежда, Мохикана каза каквото искаше, защото стисна силно устни и отново се съсредоточи върху чашата си. Хари се огледа и се наведе към масата на Мохикана. Помниш ли ме, Конрад Оснес? Старецът изсумтя и се загледа във въздуха, без да отговори. Намерих те заспал в една приаспа надолу по тази улица миналата година. Беше минус 18 градуса. Мохикана завъртя очи с досада. Нямаше улично осветление и едва те забелязах. И ти щеше да си отидеш, Оснес. Мохикана присви за червеното си око и погледна злобно Хари, преди да надигне бирата. Да, в такъв случай трябва да ти благодаря. Отпи внимателно. После сложи чашата на масата, прицели се, сякаш е важно да остави чашата на точно определено място. Трябва да избият тези бандити, подхвърли той. Така ли? Кои? Мохикана посочи с показалец вестника на Хари. Хари го обърна. На първата страница се мъдреше голяма снимка на бръснат шведски нацист. Да ги избесим. Мохикана удари с длан по масата и няколко лица се обърнаха към тях. Хари му махна с ръка, да му даде знак да говори по-тихо. Те са просто младежи, Оснес. Сега опитай да се отпуснеш. Идва новата година. Младежи ли? Какви мислиш, че бяхме ние? Това не спря германците. Шелбе на 19. Оскар на 22. Застреляйте ги, преди тази чума да се е разпространила, казвам ти. Това е болест, трябва да се лекува в началото. Той насочи треперещия си показалец към Хари. Ей, сега тук седеше един от тях. На твоята маса. Те не умират, дявол ги взел. Ти си полицай, трябва да ги хванеш. Откъде знаеш, че съм полицай? Изненадано попита Хари. Чета вестници. Застрелил си някакъв тип някъде на юг. Хубаво, ама защо не убиеш няколко и тук? Много си приказлив днес, Оснес. Мохикана затвори уста, хвърли на Хари последен яростен поглед, обърна се към стената и започна да разглежда картината с площад Юнгсторге. Хари разбра, че разговорът е приключил, махна на Майя да му донесе кафето, погледна към часовника. Новото хилядолетие бе задъгъла. В 4 часа затвориха ресторант Скриодер заради частно новогодишно мероприятие, както пишеше на табелата, окачена на входната врата. Хари огледа познатите лица. Доколкото видя, всички гости бяха дошли. 25 глава. Болницата Рудолф II Римско, Виена, 8 юни 1944 година. Из зала 4 се носеха звуци от заспали хора. През тази нощ, по-тиха от обикновено, нямаше пациенти, които да стенат от болка или да се събуждат звикове от кошмарите си. Хелена не чуй сирената на противовъздушната отбрана. Ако тази нощ не бомбардират, тя се надяваше всичко да мине по-леко. Промъкна се в спалнята, застана до долната част на леглото и сега го гледаше. Той седеше под светлия конус от нощната лампа и изглеждаше толкова погълнат от книгата, която четеше, че не забелязваше нищо друго. А тя стоеше ето тук, в тъмнината. С всички знания на мрака. Той я забеляза, когато понечи да отвори на следващата страница. Усмихна се и веднага остави книгата. Добър вечер, Хелена. Не предполагах, че си дежурна тази нощ. Тя сложи показалец на устните си и се приближи. Откъде знаеш кой е дежурен нощем? Прошепна тя. Той се усмихна. Не знам за другите. Знам само кога ти си дежурна. Така ли? Сряда, петък и неделя, после понеделник и четвъртък. После пак сряда, петък и неделя. Не се плаши, това е комплимент. А и тук човек няма с какво друго да занимава ума си. Знам и кога на Хадлер ще му правят клизма. Тя се засмя тихо. Но не знаеш, че си изписан, нали? Той я погледна изненадено. Командирован си в Унгария, прошепна тя. В трета танкова дивизия. Танкова дивизия ли? Но това е Вермахта. Не могат да ме изпратят там, аз съм норвежец. Знам. И какво ще правя в Унгария, аз? Ще събудиш другите, Ория. Прочетох повиквателната. Опасявам се, че не можем да направим кой знае какво. Положително има някаква грешка. Трябва. По невнимание бутна книгата от завивката и тя тупна на пода. Хелена се наведе и я вдигна. На корицата под заглавието The Adventures of Huckleberry Finn звезда, видя нарисувано дрипаво момче на сал. Ория кипеше от негодование. Звезда приключенията на Хъкълбери Финанго. Б. Пехре. Тази война не е моя, процеди през зъби той.
И това знам, тя сложи книгата в чантата му под стола. Какво правиш? Сподавено прошепна той. Чуй ме, Ория, нямаме време. Време ли? Дежурните обикалят на всеки половин час. Трябва да вземеш решение, преди да се появят. Той свали абажура от лампата, за да я вижда по-добре в мрака. Какво става тук, Хелена? Тя преглътна с усилие. И защо днес не носиш униформа? Полюбопитства той. Ето от това най-много се страхуваше. Не я тревожеше, задето излъга майка си, че ще гостува на сестра си в Залцбург няколко дена. Нито че убеди сина на лесничея да я откара до болницата и да чака на пътя до входа. Нито че се сбогува с заниманията си, с църквата и спокойния живот във Виенервалд. Но се страхуваше да му каже всичко, колко го обича и е готова да рискува живота и бъдещето си заради него. Защото се опасяваше да не греши. Не относно чувствата му към нея, в тях бе сигурна. А по отношение на характера му. Дали ще намери куража и енергията да стори това, което тя ще му предложи? Все пак той съзнаваше, че тази война на юг, срещу Червената армия, не е негова. Трябваше да имаме повече време да се опознаем, ние двамата, тя сложи ръката си върху неговата. Той я сграбчи и я задържа. Но не разполагаме с такъв лукс, продължи Хелена и стисна дланта му. След един час тръгва влак за Париж. Купила съм два билета. Там живее учителят ми. Учителят ти ли? Това е дълга и объркана история, но той ще ни подслони. Какво искаш да кажеш, как да ни подслони? Можем да останем при него. Той живее сам. И, доколкото знам, не се среща с никакви приятели. Имаш ли паспорт? Какво? Да. Изглеждаше като паднал от Марс, сякаш се чудеше дали книгата за дрипавото момче не го е приспала, дали всичко не е сън. Да, имам паспорт. Чудесно. Пътуването трае две денонощия, имаме запазени места и съм взела предостатъчно храна. Той си пое дълбоко въздух. Защо точно Париж? Голям град е, там не е трудно да изчезнеш. Слушай, в колата оставих дрехи на баща ми, ще се преоблечеш в цивилно облекло. Номерът на обувките му. Не, вдигна ръка той и тихия ти, припрян словесен поток мигом секна. Тя притаидах и се загледа в замисленото му лице. Не, повтори шепнешком той. Глупаво е. Но. Внезапно тя сякаш усети в стомаха си парче лед. По-добре да пътувам в униформа, прецени той. Млад мъж в цивилни дрехи само ще събуди подозрения. Обзета от неописуемо щастие, Хелена не можеше да продума и само стисна ръката му още по-силно. Сърцето й пееше толкова високо и невъздържано, че се наложи да го успокоява. И още нещо, каза той и тихо измъкна краката си от леглото. Да. Обичаш ли ме? Да. Добре. Вече си бе обляка лякето. 26 глава. ПСС. Главно полицейско управление. 21 февруари 2000 година. Хари отглеждаше старателно подредените етажерки, където класьорите стояха изрядно строени в хронологичен ред, стените с закачените дипломи и отличия от развивалата се поетапно кариера. Черно-бяла снимка на Кюрт Майрик на по-млади години във военна униформа с отличителни знаци на майор, докато поздравява крал Лъв, висеше точно зад бюрото и се набиваше в очите на всички посетители. Именно тази снимка разглеждаше Хари, когато вратата зад него се отвори. Съжалявам, че се наложи да почакаш, хуле. Седни, моля. Бе влязъл Майрик. Хари дори не понечи да стане. Сега, Майрик се настани зад бюрото, как мина първата ти седмица при нас. Майрик седеше с изправен гръб и оголи ред пожълтели, едри зъби по начин, който предизвикваше силно съмнение, че някога през живота си се е упражнявал да се усмихва. Доста скучно, призна Хари. Хо-хо, Майрик изглеждаше изненадан. Не може да е било чак толкова зле. Е, тук имате по-хубаво еспресо отколкото при нас долу. Искаш да кажеш от отдела за борба с насилието. Съжалявам, вдигна рамене Хари, но ми е нужно време, за да свикна, че сега ние сме ПСС. Да, да, трябва да сме търпеливи. За повечето неща. Нали, хуле? Хари кимна. Няма смисъл да се биеш с вятърни мелници. Поне не след първия месец, във всеки случай. Дадоха му, както се очакваше, кабинет в дъното на дълъг коридор. В резултат само при крайна необходимост той навестяваше колегите си.
Работата му изискваше да чете доклади от регионалните звена на ПСС и да преценява дали конкретният случай трябва да бъде изпратен на по-високо ниво в системата. А Майрик даде повече от ясни инструкции, ако не са глупости, да се предават нататък. С други думи, Хари се здоби с работа като филтър за боклуци. Тази седмица пристигнаха 3 доклада от провинцията. Той се опита да ги изчете бавно, но търпението му си имаше граници. В един от докладите ставаше дума за нова подслушвателна техника, с която никой не можеше да се справи, след като експертът си отишъл. Хари го препрати. Друг съобщаваше за немски бизнесмен в Берген, когато вече не смятаха за подозрителен, защото доставил партидата релси за завеси, за които твърдял, че е дошъл в града. Препрати и него. Трети доклад пристигна от района на Шиен по оплаквания от няколко собственици на къщи в курорта Силян по повод стрелба миналия уикенд. Понеже ловният сезон бе отминал, там пристигнал полицейски служител и започнал разследване. Той намерил в гората празни гилзи от непозната марка. Изпратили гилзите в техническия отдел на Крипос Звезда, а те на свой ред докладваха, че най-вероятно става дума за муниции от пушка Мерклин, много рядко срещано оръжие. Звезда Крипос, национална организация за борба с организираната престъпност. Б. П. Р. Хари препрати доклада, но първо си направи копие. Да, исках да поговорим за една брошура, с която се здобихме. Неонацистите планират размирици до джамиите в Осло на 17 май. Става дума за мюсюлмански празник. Всяка година е на различна дата и тази година се пада на 17-ти. Доста родители от чужд произход отказват да пуснат децата си на детското шествие Звезда, понеже трябва да идат на джамия. Звезда всяка година по случай националния празник на Норвегия 17 май, в Осло се организира празнично детско шествие. Б. П. Р. За празника след Рамадана. Какво? Празник след Рамадана. Това е нещо като бъдни вечер на мюсюлманите. Значи си наясно с техните празници. Не. Но миналата година съседите ме поканиха на вечеря. Те са пакистанци. Сметнаха, че е много тъжно да празнувам сам. Така ли? Хе-ме, Майрик си сложи очилата, марка Хорст Таперт, ето я и брошурата. Пишат, че е гавра с страната домакин да празнуваш друго освен националния празник на 17-ти. И че чернилките получават помощи, но отказват да спазват задълженията на всеки норвежки гражданин. Послушно да вика ура за Норвегия по време на шествието, допълни Хари и извади кутия с цигари. Впери очи в пепелника на най-горната етажерка и Майрик кимна в отговор на въпросителния му поглед. Хари запали, вдиша дима дълбоко и се опита да си представи как капилярите по стените на белите му дробове жадно всмукват никотина. Животът му се скъсяваше, а мисълта, че никога няма да откаже цигарите, го изпълваше със странно задоволство. Да плюеш на предупреждението, изписано на цигарената кутия, едва ли е най-екстравагантната форма на протест, измислена от човек, но все пак Хари можеше да си го позволи. Виж какво ще успееш да откриеш, поръча му Майрик. Добре, но те предупреждавам, трудно се владея, стане ли дума за скинари? Хо-хо, Майрик оголи отново едрите си жълтеникави зъби и Хари се сети на какво му прилича той, на добре дресиран кон. Хо-хо. Има и друго. Продължи Хари. Става дума за доклада за мунициите, открити в Силян. Тези на пушката Мерклин. Струва ми се чух за това, да. Разтърсих се малко по собствена инициатива. Охо. Хари забеляза хладния тон. Проверих оръжейния регистър от миналата година. В Норвегия няма регистрирани такива пушки. Това не ме изненадва. Списъкът вероятно вече е бил проверен от други служители в ПСС, след като си изпратил доклада, хуле. Това вече не е твоя работа, знаеш как е. Сигурно не е. Но само искам да се уверя, че въпросният служител е направил връзката с докладите на Интерпол за трафик на оръжие. Интерпол? Защо да го прави? Никой не внася такива пушки в Норвегия. Значи е вкарана нелегално. Хари извади от джоба си компютърна разпечатка. Това е списък с пратките, открит от Интерпол по време на полицейска акция в дома на търговец на незаконно оръжие в Йоханесбург през ноември. Погледни тук. Ето я дестинацията. Осло. Хе-ме. Как се здоби с тази информация? От файла на Интерпол в интернет. Достъпен е за всички от ПСС. За всички, които проявят желание. Така ли?
Майрик спря погледа си върху Хари за секунда и после се зае да разглежда разпечатката по-подробно. Добра работа, но трафикът на оръжие не е в нашия ресор, хуле. Ако знаеше колко незаконни оръжия се конфискуват от отдела за оръжия за една година. 611, прекъсна го Хари. 611 ли? До сега през тази година. Само в полицейския район на Осло. Две от три пристигат чрез престъпници, главно леки пистолети, пушки с сачми и късоцевни пушки. Средно по една конфискация на ден. Броят е почти двойно по-голям през 90-те. Хубаво, тогава разбираш, че не можем да обърнем специално внимание на нерегистрирана пушка в района на Шиен. Майрик явно полагаше усилия да запази спокойствие. Хари изпусна дима през устата си и гледаше как се издига към тавана. Силян се намира в областта Телемарк, уточни той. Лицевите мускули на Майрик се изопнаха. Обади ли се на митниците, хуле? Не. Майрик погледна ръчния си часовник, безформено, грубо парче с тумана. Хари предположи, че го е получил за дълга и лоялна служба. Тогава предлагам да го направиш. Това е тяхна работа. Точно сега имам по-спешни. Знаеш ли какво е Мерклин, Майрик? Хари видя как веждите на шефа на ПСС се повдигнаха за кратко и се зачуди дали не е прекалено късно. Направо почувства полъха от вятърните мелници. Това, впрочем, не е в моя ресор, хуле. Трябва да го обсъдиш с... Кюрт Майрик май се досети, че е единственият началник на хуле. Пушката Мерклин, подхвана Хари, е произведена в Германия полуавтоматична ловна карабина. Изстрелва снаряди с диаметър от 16 мм, и то много по-агресивно от която и да е друга. Предназначена е за лов на едър дивеч като водни биволи и слонове. Първата пушка е създадена през 1970 година, но са произведени само около 300 екземпляра, преди немските власти да забранят продажбата на оръжието през 1973 година. Причината е, че с няколко дребни настройки и с оптичния си мерник Мерклин е напълно професионален уред за убийство и още през 1973 година се е превърнала в най-търсеното оръжие за атентати. От 300-те пушки 100 със сигурност се намират в ръцете на наемни убийци и терористични организации като Бадер-Майнхоф и червените бригади Звезда. Звезда ляво екстремистки терористични организации в Германия и Италия. Б. Пехре. Хехме. Столи каза. Майрик подаде разпечатката на Хари. Значи двама от трима използват пушката за целта, с която е произведена. За лов. Това не е оръжие за лов на елени или нещо друго в Норвегия, Майрик. Така ли? И защо не? Хари се чудеше защо Майрик го търпи, а не го помоли да напусне кабинета му. И защо самият Хари е толкова обсебен от желанието да провокира такава реакция. Едва ли беше нещо особено. Вероятно просто е станал стар и заядлив. Независимо от всичко Майрик се държеше като добре платена бавачка, която не смее да напляска непослушното хлапе. Хари изучаваше пепелта от цигарата, наклоняваща се към пода. Първо, ловът по традиция не е спорт за милионери в Норвегия. Пушка Мерклин заедно с оптически мерник струва около 150 000 немски марки, т.е. колкото нов Мерцедес. А всеки патрон струва 90 марки. Освен това елен, прострелен от 16 мм снаряд, изглежда като прегазен от влак. Страшно мръсна работа. Хо-хо, Майрик явно реши да смени тактиката. Облегна се назад и сложи ръце на голото си теме, сякаш за да покаже, че няма нищо против Хари да го позабавлява още малко. Хари се изправи, свали пепелника от най-горната етажерка и пак седна. Не е изключено, разбира се, патроните да са на ревностен колекционер на оръжия, който само е изпробвал новата си пушка, а иначе сега тя стои в витрината на някоя къща някъде из Норвегия и никога повече няма да я използват. Но дали да разчитаме на такъв сценарий? Майрик местеше главата си наляво-надясно. Значи ти предлагаш да тръгнем от идеята, че точно сега в Норвегия има професионален убиец? Хари поклати глава. Предлагам само да се поразходя до Шиен и да погледам мястото. Освен това се съмнявам, че там е бил професионалист. Така ли? Професионалистите разчистват след себе си. Да оставиш празни гилзи означава да дадеш визитната си картичка. Но дори и собственикът на пушката да е аматьор, това не ме успокоява. Майрик изсумтя няколко пъти. После кимна. Чудесно!
и ме дръж в течение, ако откриеш нещо за плановете на неонацистите ни. Хари загаси цигарата. Венъс, Италия и Звезда, пишеше на пепелника с форма на гондола. Звезда Венеция, Италия Анго. Б. Пере. 27 глава, Линц, 9 юни 1944 година. Петчленното семейство слезе от влака и неочаквано цялото купе остана изцяло на тяхно разположение. Влакът потегли бавно и Хелена зае мястото до прозореца, но не виждаше почти нищо в тъмнината, само очертанията на сградите покрай железопътните линии. Той седеше точно срещу нея и я наблюдаваше с лека усмивка на устните. «Вас, австрийците, ви бива да заслепявате хората», подхвърли той. «Не виждам една единствена светлинка. Бива ни да правим това, което ни кажат», въздъхна тя. Погледна часовника. Наближаваше два. Следващият град е Залцбург. Намира се точно на границата с Германия. А после? Мюнхен, Цюрих, Базел, Франция и Париж. Вече ги изреди три пъти, наведе се напред и стисна ръката й. Всичко ще се нареди, ще видиш. Ела да седнеш при мен. Тя се премести, без да пуска ръката му, и леко отпусна глава върху рамото му. Той придоби съвсем различен вид, когато си облече униформата. Значи този Брокхарт е изпратил нов болничен лист, който важи за една седмица? Да, каза, че щял да го изпрати по пощата вчера след обяд. Защо удължава престоя ми с толкова малко дни? За да може по-лесно да контролира положението. И мен. Всяка седмица щеше да ме кара да му давам достатъчно убедителна причина, за да удължи болничният ти лист, разбираш ли? Да, ясно, кимна той и младата жена забеляза как мускулите на челюстите му се стегнаха. Хайде да не говорим повече за Брокхарт, помоли Хелена. По-добре разкажи някоя история. Погали го по бузата и той въздъхна дълбоко. Коя искаш да чуеш? Която и да е. Разказите. С тях спечели вниманието и в болницата Рудолф II Римско. Толкова много се различаваха от историите на другите войници. Ория разказваше за доблест, приятелство и надежда. Като онази история през нощта, когато се прибрал от караул и заварил пор върху гърдите на най-добрия си другар. Той спял, а животното се канело да разкъса грокляна му. Разстоянието било почти 10 метра, а в бункера с черните стени от пръст, тъмно като фрак. Но той нямал избор, опрял пушката до бузата си и стрелил, докато изпразнил пълнителя. Изяли пора за обяд на следващия ден. Имаше много такива истории. Хелена не помнеше всички, но се сещаше, че започна да слуша внимателно. Разказваше увлекателно и забавно, а за някои случки се колебаеше дали да им вярва. Но и се искаше да повярва, защото бяха като противоотрова срещу другите истории, онези за безнадеждните съдби и безсмислената смърт. Докато мрачният влак бавно се клатеше и друсаше в нощта по скоро ремонтираните релси, Ория разказваше как застрелял руски снайперист в ничията земя, излязъл и направил християнско погребение на атеиста болшевик с псалми и всичко останало, както си му е редът. «Можех да чуя аплодисментите от руската страна», разказваше Ория. «Така хубаво пях онази нощ». «Наистина ли?» Засмя се тя. «По-хубаво от певците», които си слушала в щат Сопер. Лъжец такъв. Ория я привлече към себе си и запя тихичко в ухото й. Ела на кладата по късна доба, и виж как пламък силен аленее. Очаква вярност и в гроба, водачът, що победата купнее. Ще зърнеш миналото наше, в пламъка на съскащата клада. Народа наш по пътя към целта. Как твоите братя в труд и битка страдат. В битката на нашите деди, загина не един и не една. И хиляди живота си са дали, в битката за нашата страна. Ще видиш там и нашите мъже, в студа на север къща хранят, от тежък труд те черпят сили, земята родна, за да бранят. Ще видиш наши братя с имена прочути, които и след хиляди години тук, се помнят и се споменават. Живеят в нас на север и на юг. Но най-велик е онзи, който, издигна аления флаг. И вечно ще го тачим квислинг звезда. Звезда Виткюн Квислинг 1887-1945, норвежки министър-председател, лидер на националното обединение. Б. Пере. За него палим огън в този мрак. Ория млъкна и погледна вяло през прозореца. Хелена разбра, че мислите му отлетяха надалече и го остави на спокойствие. Прегърна го през гърдите. Трак, трак, трак.
Звукът сякаш идваше от нещо, което тичаше под тях по релсите и се опитваше да ги спре. Тя изпитваше страх. Не толкова от предстоящата неизвестност, колкото от мъжа, към когото се притискаше. Сега, в непосредствена близост до него, сякаш всичко, което бе видяла и с което бе свикнала от разстояние, изчезна. Заслуша се с надежда да долови ударите на сърцето му, но поради твърде силното тракане по релсите се наложи да се задоволи само с предположението, че там вътре има сърце. Надсмя се над себе си и по цялото й тяло преминаха радостни тръпки. Каква блажена лудост! Не знаеше абсолютно нищо за него, той бе споменал толкова малко неща за себе си, само тези истории. От униформата му се носеше мирис на муха и за миг и хрумна, че така сигурно мирише униформата на войник, лежал известно време мъртъв на бойното поле. Или е бил погребен. Но откъде се появиха тези мисли? Напоследък бе толкова напрегната, че едва сега забеляза колко е изтощена. Поспи си, подкания той в отговор на мислите й. Да, промърмори тя. Стори се, че чу сигнал за въздушна тревога в далечината, докато светът около нея бавно изчезваше. Какво? Чу собствения си глас, усети как Ория я разтърси и скочи. При вида на мъжа в униформа на вратата първо помисли, че са загубени, че са ги хванали. Билетите, ако обичате. О, изплъзна се от устата й. Опита се да се съвземе, но усещаше изпитателния поглед на кондуктора върху себе си, докато трескаво ровеше в чантата. Най-после откри жълтите хартиени билети, които купи на гарата във Виена, и ги подаде на кондуктора. Той започна да ги разглежда, люлейки се напред-назад в такт с движенията на влака. Отне му повече време, отколкото и се искаше. За Париж ли пътувате? Попита той. Заедно ли? Точно така, потвърди Ория. Кондукторът, възрастен човек, ги погледна. Не сте австрийци, ако съдя по произношението. Не. Норвежец съм. А, Норвегия. Там било много красиво, така съм чувал. Да, благодаря. Вярно е. Значи доброволно сте се записали да се сражавате за Хитлер, така ли? Да. Бях на източния фронт. На север. Така ли? Къде на север? До Ленинград. Хе-ме. А сега отивате към Париж. Заедно с вашата. Приятелка. Приятелка, точно така. В отпуск ли сте? Да. Кондукторът продупчи билетите. Виенчанка. Попита той Хелена и подаде билетите. Тя кимна. Виждам, че сте католичка, той посочи разпятието на веришка върху блузата й. Също като съпругата ми, облегна се назад и огледа коридора на вагона. После се обърна към норвежеца. Вашата приятелка показа ли ви катедралата Свети Стефан във Виена? Не. Лежах в болница и за жалост не успях да видя кой знае колко от града. Разбирам. Сигурно в католическа болница? Да. Фрудо. Да, прекъсна го Хелена. В католическа болница. Хе-ме. Защо този кондуктор не си тръгва, помисли си Хелена. Възрастният мъж се изкашля отново. Да. Попита накрая Ория. Не е моя работа, но дано не сте забравили да си вземете документи, че сте в отпуск. Документи ли? Изненада се Хелена. Вече два пъти бе ходила с баща си до Франция, но изобщо не им мина през ума, че им трябват други документи освен паспорт. Да, за вас едва ли е проблем, фрау Лейн Звезда, но за вашия приятел в униформа е крайно необходимо да носи документи, удостоверяващи къде е настанен и къде отива. Звезда госпожи Ценем. Б. Пере. Ама естествено, че имаме такива документи, избухна тя. Да не мислите, че пътуваме без тях. Не, не, разбира се, побърза да каже кондукторът. Само исках да ви подсетя. Едва преди няколко дена. Той премести погледа си върху норвежеца. Хванаха млад мъж, очевидно без разрешение за дестинацията си и следователно го сметнали за дезертьор. Изведоха го на перона и го разстреляха. Шегувате ли се? За жалост, не. Не искам да ви плаша, но войната си е война. А и вие разполагате с всичко необходимо, така че няма за какво да се тревожите, като стигнем на границата с Германия точно след Залцбург. Кондукторът кимна. Благодаря, отвърна Ория. Кондукторът се изкашля. Имах син на ваша възраст. Загина на източния фронт, до Днепър. Съжалявам. Да, извинете, че ви събудих, фрау Лейн. Мейнхер Звезда. Отдаде чест и си тръгна. Звезда госпожице, господине Нем.
Б. Пехре. Хелена провери дали вратата е плътно затворена и зарови лице в ръцете си. Как може да съм толкова наивна? Хълцаше тя. Не дай, не дай, прегърна я той. Аз трябваше да помисля за разрешителното. Та аз знаех, че не мога да се движа свободно насам натам. Ами ако им кажеш за болничния лист и им обясниш, че ти се е приискало да се поразходиш до Париж, той е все пак част от Третия райх, той е. Ще се обадят в болницата и Брокхард ще им съобщи, че съм избягал. Притисна се към него и зарида в скута му, а той галеше кестенявите й, гладки коси. Освен това трябваше да се замисля и да си дам сметка, че е прекалено фантастично, за да бъде истина, разсъждаваше на глас той. Искам да кажа, аз и сестра Хелена в Париж. Тя долови весела нотка в гласа му. Не, може би скоро ще се събудя в болничното легло и ще си помисля, ама че кошмар сънувах. И ще се зарадвам, защото ти ще дойдеш с закуската. Впрочем ти си дежурна утре, нали не си забравила? Тогава ще ти разкажа за онзи път, когато Даниел отмъкна 20 порции храна от група шведи. Тя повдигна обляното си в сълзи лице към него. Целуни ме, Ория. 28 глава. Курортът Силян, област Телемарк, 22 февруари 2000 година. Хари хвърли бърз поглед към часовника и внимателно увеличи скоростта. Имаха уговорка за 4 часа, значи преди половин час. Ако пристигне, след като се стъмни, цялото пътуване ще бъде на халост. Всички оцелели грайфери на гумите се забиха в леда с стържещ звук. Измина само 3 мили по криволичещия, заледен горски път, но имаше чувството, че сви от главния път преди часове. Ефтините слънчеви очила, които купи от бензиностанцията Шел, не му помагаха особено и очите му реагираха болезнено на ярката светлина в снега. Накрая забеляза полицейската кола с регистрация от Шиен до пътя. Внимателно натисна спирачките, паркира точно отзад и свали ските си от горния багажник на колата. Бяха от производител на ски, фалирал преди 15 години. Сигурно по същото време е слагал и ваксата, защото сега представляваше сива, лепкава маса. Той намери пътечката нагоре от пътя към хижата, както му бяха описали. Ските стояха като залепени с туткал към пътеката, нямаше начин да се плъзнат настрани, дори човек и да се опитва. Слънцето грееше ниско над иглолистните дървета. Най-сетне откри хижата. На стъпалото пред входната врата на байцваната в черно къща седяха двама мъже в анораци и едно момче. Макар Хари да не познаваше никакви юноши, прецени, че е между 12 и 16 годишен. Ове Бертелсен? Попита Хари задъхан. Тук съм, единият мъж се изправи и му подаде ръка. А това е полицай Фолдел. Другият мъж кимна сдържано. Хари съобрази, че момчето е намерило празните гилзи. Хубаво е човек да се спаси от въздуха в Осло, нали? Подхвърли Бертелсен. Хари извади кутия с цигари. Сигурно е още по-хубаво да се спасиш от въздуха на Шиен. Фолдел свали полицейското си кепе и изпъна гръб. Бертелсен се усмихна. Противно на мнението на повечето хора, въздухът в Шиен е по-чист, отколкото в който и да е друг норвежки град. Хари закри кибритената клечка с ръка и запали цигарата. Така ли? Ще го запомня за следващия път. Открихте ли нещо? Ето тук, наблизо е. Тримата си сложиха ските и начело с Фолдел се плъзнаха по писта, която ги отведе на открита полянка в гората. Фолдел посочи с щеката черен камък, штръкнал на 20 сантиметра над тънкия слой сняг. Момчето намерило празните гилзи в снега до камъка. Вероятно е бил ловец, излязъл да се поупражнява на открито. Виждате следите от ски до камъка. От седмица не е валяло, не е изключено да са на стрелеца. Изглежда е използвал широки телемаркски звезда. Звезда телемаркски, видски и скиорско спускане, които носят името на областта Телемарк в Норвегия. Б. Пехре. Хари приклекна. Прокара пръст по камъка на мястото, където е бил допрян от широката следа от ските. Хехме. Или стари дървени ски. Така ли? Хари вдигна мъничка, светла стърготина. И все пак, Фолдел погледна към Бертелсен. Хари се обърна към момчето, обуто в чифт торбести панталони от груб вълнен плат, жобове навсякъде и сплетена шапка, смъкната над очите. От коя страна на камъка откри гилзите? Момчето посочи. Хари свали ските си, заобиколи камъка и легна по гръб в снега. Небето бе изсветляло както винаги през ясните зимни дни малко преди залез слънце.
После се обърна на една страна и загледа камъка с примижали очи. Погледна откритата полянка и се опита да разбере откъде са дошли гилзите. В пролуката между дърветата в гората се виждаха три дънера. Открихте ли куршуми или следи от изстрели? Фолдал се почеса по врата. Питате дали сме огледали всяко дърво в радиус от половин километър. Бертелсен дискретно закри устата си с ръкавица. Хари изтръска пепелта от цигарата си и започна да изучава жърта. Не, питам, проверили ли сте онези дънери? И защо да проверяваме точно тях? Полюбопитства Фолдал. Защото Мерклин създават най-тежката ловна карабина в целия свят. 15 килограмова пушка не предразполага към стрелба в изправено положение и затова е естествено да предположим, че стрелецът е използвал камъка за опора. Карабината Мерклин изстрелва празните гилзи от дясната страна. Понеже гилзите са от тази страна на камъка, значи той е стрелял в посоката, от която дойдохме. Следователно не е странно да допуснем, че на някой от дънерите е разположил предмет, в който да се прицели, нали? Бертелсен и Фолдал се спогледаха. Да, ще поразгледаме, откликна Бертелсен. Ако това не е огромен белов иноят звезда. Провикна се Бертелсен 3 минути по-късно, значи е огромна дупка от куршум. Звезда вредител по дърветата. Б. Пере. Коленичи в снега и провря пръст през един от дънерите. Мамка му, куршумът е проникнал прекалено навътре, не мога да го стигна. Погледни през дупката, подсказа му Хари. Защо? За да провериш дали е минал през дървото, обясни Хари. Напреки през този дебел е лов дънер ли? Просто погледни и кажи дали виждаш светлина. Хари чу как Фолдал изпръхтя зад него. Бертелсен долепи око до дупката. Как за Бога? Виждаш ли нещо? Извика Фолдал. Проклет да съм, ако не виждам половината реки в Силян. Хари се обърна към Фолдал, който стоеше с гръб и плюеше. Бертелсен се изправи. Каква полза от бронежилетка, ако стрелят по теб с такава пущина? Изпъшка той. Никаква, отговори Хари. Работа върши само броня, изгаси цигарата си в сухия дънер и се поправи, дебела броня. Постоя прав и разтърка ските си в снега. Трябва да поговорим с хората от съседните къщи, предложи Бертелсен. Може някой да е видял нещо. Или да пожелаят да си признаят, че са се здобили с такава пушка дявол знае откъде. След като обявихме амнистия за незаконните оръжия миналата година. Започна Фолдал, но се отказа да продължи, когато Бертелсен го погледна. Нещо друго, с което да помогнем? Попита Бертелсен. Майда, Хари мрачно погледна към пътя. Нещо против да бутате кола. 29 глава, болницата Рудолф II Римско, Виена, 23 юни 1944 година. Хелена Ланг не се изненада. Прозорците бяха отворени и топлото лятно утро изпълваше коридора с аромата на току-що поникнала трева. През последните седмици бомбардираха всяка нощ, но тя не обръщаше внимание на мириса на дим. В ръката си държеше писмо. Чудно писмо. Дори сърдитата старша сестра се усмихна, когато Хелена изчурлика своето Гутен Морген. Хелена се втурна в кабинета на доктор Брокхарт, без да почука, и той изненадано вдигна очи от картоните. Свали очилата си и впери в нея неподвижен поглед. Тя зърна за миг влажния език, който се уви около рамката на очилата. Седна. Кристофър, подхвана тя. Не бе се обръщала към него на малко име от детските им години. Имам да ти казвам нещо. Хубаво, кимна той. Точно това чаках. Знаеше какво очаква той, обяснение защо все още не е изпълнила желанието му да отиде в апартамента му в главната сграда на болничния комплекс, макар че той удължи болничния лист на Урия 2 пъти. Хелена се оправдаваше с бомбардировките. Не смела да излезе навън. Затова той и предложи да я посети в лятната вила на майка й, но тя категорично отказа. Ще ти обясня всичко, обеща тя. Всичко ли? Попита той с лека усмивка. Не, помисли си тя. Почти всичко. Сутринта, когато Урия. Той не се казва Урия, Хелена. Онази сутрин, когато той изчезна и вие обявихте тревога, помниш ли? Естествено. Брокхарт остави очилата си до листа пред него. Рамката им легна успоредно на ръба на листа. Обмислях дали да докладвам на военната полиция за изчезването му. Но после той се появи с историята, че почти цяла нощ се разхождал из гората.
не се е разхождал. Пристигна с нощния влак от Залцбург. Така ли? Брокхарт се облегна назад на стола с каменна физиономия, която издаваше нежеланието му да показва изненадата си. Взе нощния влак от Виена преди полунощ, слезе в Залцбург, където чака час и половина нощния влак в обратната посока. В 9 се озова на централната гара в Виена. Хехме, Брокхарт се съсредоточи върху перодръжката, която стискаше между пръстите си. И каква причина изтъкна за такова идиотско пътуване? Ами, Хелена се усмихна, без да се усети. Сигурно помниш, че аз закъснях онази сутрин? Да. И аз се прибрах от Залцбург. Така ли било? Точно така. Мисля, че трябва да обясниш, Хелена. Тя започна, гледайки върховете на пръстите му. Под върха на писеца, пробил палеца му, се бе оформила капка кръв. Разбирам, промърмори Брокхарт, след като я изслуша. Решили сте да заминете за Париж. И колко време си мислехте, че можете да се криете там? Явно не сме го обмислили добре. Но Лория мислеше да заминем за Америка. За Ню Йорк. Брокхарт се усмихна суховато. Та ти си много разумно момиче, Хелена. Несъмнено този национален предател те е заслепил с сладките си лъжи за Америка. Но знаеш ли какво? Не. Прощавам ти. И добави, като видя смаяното изражение. Да, прощавам ти. Навярно е редно да си получиш наказанието, но аз знам колко неспокойни са понякога сърцата на младите момичета. Но аз не идвам за... Как е майка ти? Сигурно сега е трудно, нали сте сами? Баща ти получи 3 години, нали? 4. Ще бъдеш ли така добър да ме изслушаш, Кристофър? Моля те да не правиш или казваш неща, за които ще се разкайваш, Хелена. Казаното до тук не променя нищо, уговорката е същата като преди. Не. Хелена скочи от стола и той се преобърна зад нея. Хвърли върху писалището писмото, което стискаше в ръката си. Виж сам. Нямаш повече власт над мен. Или над Ория. Брокхарт погледна писмото. Кафявият отворен плик не му говореше нищо. Извади листа, сложи си очилата и започна да чете. Въоръжени сили се, Берлин, 21 юни. Главнокомандващият на норвежката полиция Юнас Лини изпрати молба да ви прехвърлим към полицията в Осло за по-нататъчна служба. Тъй като сте норвежки гражданин, не виждаме причина да не удовлетворим искането. Затова тази заповед анулира предишната за прехвърляне във Вермахта. Ще получите по-подробна информация за мястото и времето на срещата от норвежката полицейска служба. Хайнрих Химлер. Главнокомандващ есесовските войски се. Брокхарт не се сдържа и разгледа подписа 2 пъти. Самият Хайнрих Химлер звезда. После вдигна писмото срещу светлината. Хелена се обади. Звезда Хайнрих Химлер 1900-1945. Командващ се. Главен организатор на концентрационните лагери в нацистка Германия. Б. П.Р. Позвани и разпитай, ако искаш, но повярвай ми, писмото е истинско. През отворения прозорец тя чуваше песента на птичките в градината. Брокхарт се изкашля 2 пъти, преди да попита. Значи сте писали на шефа на полицията в Норвегия? Не аз. Ория. Аз само намерих адреса и пратих писмото по пощата. По пощата ли? Да. Всъщност не. Телеграфирах им. Цяла молба. Да. Ясно. Трябва да е струвало. Много скъпо. Да, скъпо беше, но беше спешно. Хайнрих Химлер. Промърмори той повече на себе си, отколкото на нея. Съжалявам, Кристофър. Пак прозвуча сухият му смях. Наистина ли? Не постигна ли точно каквото искаше, Хелена? Тя се престори, че не чува въпроса, и се насили да се усмихне приветливо. Искам да те помоля за една услуга, Кристофър. Охо! Ория иска да тръгна с него за Норвегия. Трябва ми препоръка от болницата, за да ми дадат разрешение да напусна страната. И сега се страхуваш, че ще откажа да ти дам такава препоръка? Баща ти е в управата на болницата. Да, бих могъл да ти създам проблеми, потърка брадичката си той. Неподвижният поглед се бе втренчил в точка от челото й. И въпреки това не можеш да ни спреш, Кристофър. Ние с Ория се обичаме. Разбираш ли? Защо ми е да правя услуга на войнишка жена? Хелена остана с полуотворена уста. Макар и изречена от явно афектиран човек, когато презираше, думата я удари като плесница.
но преди да успее да отговори, лицето на Брокхард се сви, сякаш бяха зашлевили него. Прости ми, Хелена. Аз. По дяволите. Той бързо и обърна гръб. Хелена изпитваше неустоимо желание да стане и да си тръгне, но не се сещаше за подходящите думи, които биха я освободили. Той продължи с напрегнат глас. Не исках да те нараня, Хелена. Кристофър. Не разбираш. Не го казвам от високомерие, но притежавам качества, които, сигурен съм, с течение на времето щеше да се научиш да цениш. Навярно прекалих, но помни, че винаги съм ти мислил доброто. Тя се загледа в гърба му. Престилката бе малко широка за тесните му, прегърбени рамене. Сети се за онзи Кристофър, когато познаваше като дете. Имаше красиви черни кадрици и изряден костюм, макар да беше само на 12. Едно лято тя даже бе влюбена в него, нали? Той въздъхна продължително и потрепери. Тя се приближи до него, но се разколеба. Защо да се чувства на този човек? Е, знае защо. Защото сърцето й прелива от щастие, без да е сторила кой знае какво. А Кристофър Брокхард, който всеки ден през живота си се опитва да насили късмета си, винаги ще си остане самотник. Кристофър, трябва да тръгвам. Да, разбира се. Направи каквото е нужно, Хелена. Тя се изправи и се запъти към вратата. Аз онова, което се налага, допълни той. 30-та глава. Главно полицейско управление, 24 февруари 2000-та година. Рай тругаеше. Опита всички ключове на прожекционния апарат, за да направи снимката по-контрастна, но напразно. Някой се изкашля. Изглежда снимката е некачествена, Райт. Не е от прожекционния апарат. Вероятно. Това е все пак Андреас Хохнер. Райт заслони очите си с ръка, за да вижда присъстващите. Стаята нямаше прозорци и сега, когато изгасиха светлината, бе тъмно като в рок. Според информацията на Райт тя беше осигурена и срещу подслушвателни устройства, каквото и да означава това. Освен него, Андре Райт, лейтенант в разузнавателната служба на Министерството на отбраната, присъстваха само още трима. Майор Боровесен от същата служба, Хари Хуле, новото попълнение на ПСС и самият шеф на НСС, Кюрт Майрик. Именно Хуле му изпрати по факса името на търговеца на оръжие от Йоханесбург. И от тогава всеки ден настояваше да получи информация. Част от служителите в ПСС явно схващаха разузнавателната служба на отбраната като подотдел на ПСС, но очевидно пренебрегваха инструкцията, определяща двете служби за равнопоставени, сътрудничещи си организации. Райт обаче бе наясно. Затова накрая обясни на новия колега, че случаите без предимство изчакват. След половин час се обади самият Майрик да обясни, че случаят се ползва с предимство. Защо веднага не казаха как стои въпросът? На неясната черно-бяла снимка на екрана, сякаш правена през прозореца на автомобил, се виждаше мъж, излизащ от ресторант. Мъжът имаше широко, грубо лице с тъмни очи, едър, безформен нос и увиснали черни гъсти мустаци. Андреас Хохнер, роден през 1954 година в Зимбабве в семейството на немци, прочете Райт от наличните разпечатки. Преди е бил наемен войник в Конго и Южна Африка, вероятно се занимава с трафик на оръжие от средата на 80-те. На 19-те е един от седмина обвиняеми за убийството на чернокожо момче в Киншаса, но е оправдан поради липса на доказателства. Женил се и се е развеждал два пъти. Работодателят му в Йоханесбург е заподозрян в организирането на незаконен внос на противовъздушни оръжия в Сирия и покупка на химически оръжия от Ирак. Говори се, че продавал специални пушки на Караджич по време на войната в Босна и обучавал снайперисти при обсадата на Сараево, последните сведения не са потвърдени. Пропусни детайлите, ако обичаш, Майрик погледна часовника. Движеше се бавно, но имаше хубав надпис от главната квартира на отбраната от долната страна. Така да бъде, Райт прелисти нататък. Да, Андреас Хохнер е един от четиримата, които са арестувани по време на полицейска хайка в дома на търговец на оръжие в Йоханесбург през декември. Във връзка с същата акция е намерен кодиран списък с поръчки, където срещу една пушка Мерклин е отбелязано Осло. И датата – 21 декември. Това е всичко. Настъпи мълчание, чуваше се само бръмченето на вентилатора в прожекционния апарат. Някой се изкашля в мрака, приличаше на Борлсен. Райт закри очи с ръка. Откъде знаем, че точно Хохнер е ключовата личност в случая? Попита Олсен.
В тъмнината прозвуча гласът на Хари. Разговарях с полицейски инспектор Есаяс Бърн от полицейското управление Хилброу в Йоханесбург. Той ми обясни, че след арестите са обискирали апартаментите на замесените и са открили интересен паспорт в жилището на Хохнер с негова снимка, но с съвсем различно име. Трафикант на оръжие с фалшив паспорт не е никаква сензация, напомни Увесен. Имам предвид по-скоро откритите в него печати Озло, Норуей, 10 декември. Следователно е бил в Осло, заключи Майрик. В списъка на компанията фигурира името на клиент от Норвегия, а ние открихме празни гилзи от тази суперпушка. Да тръгнем от там, че Андреас Хохнер е бил в Норвегия и е имало сделка. Но кой е норвежецът от списъка с клиенти? За съжаление това не е пощенски списък на пратки с наложен платеж, където се вписват двете имена и адресът, подхвърли Хари. Клиентът от Осло е записан като Ория, най-вероятно кодово име. А според Бърн от Йоханесбург Хохнер няма никакъв интерес да разказва каквото и да било. Мислех, че полицията в Йоханесбург има ефективни методи на разпит, изкоментира Увесен. Дори и така да е, Хохнер вероятно поема по-голям риск, ако говори, отколкото, ако си трае. Списъкът на клиентите му е дълъг. Чувал съм, че в Южна Африка използват ток, намеси се Райт. По стъпалата, по зърната на гърдите й. Да, страшно болезнено. Апропо, някой би ли светнал? Хари обобщи. При положение, че е замесен в покупка на химически оръжия от Съддам, командировката с пушка до Осло изглежда доста незначителна. За съжаление ми се струва, че южноафриканците пестят тока си за по-важни случаи, така да се каже. Освен това не е сигурно дали Хохнер знае кой е Ория. А докато не разберем кой е, логично е да си задаваме следния въпрос. Какви планове крои, покушение или терористична атака? Или обир, допълни Майрик. С пушка Мерклин. Очуди се Увесен. Все едно да стреляш по връбчета стоп. Може би наркоатентат, предположи Райт. Е, въздъхна Хари. Един пистолет се оказа достатъчен да убие най-охранявания човек в Швеция. А убиецът на Палме не бе заловен. Така че защо му е пушка за над половин милион крони, за да застреля някого в страната? Какво предлагаш, Хари? Не изключвам целта да не е норвежец, а чужденец. Човек, постоянна мишена на терористите, но прекалено добре охраняван в родината си, за да извършат атентата там. Надяват се да го убият по-лесно в малка, спокойна страна, където очакват мерките за сигурност да не са така крути. Кой? Попита Лусен. Точно сега в Норвегия няма чуждестранни гости, обект на сериозни заплахи. А и не се очаква да пристигнат такива, добави Майрик. Може да предстои след дълго време, разсъждаваше Хари. Но оръжието е доставено преди месец, напомни Увесен. Няма логика чужди терористи да дойдат в Норвегия месец преди да извършат атентат. Защо да са чужденци, а не норвежец? В Норвегия никой не може да изпълни поръчката, за която говориш, намеси се Райт, търсейки опипом ключа за осветлението на стената. Точно така, съгласи се Хари. В това е смисълът. И какъв е смисълът? Представете си, че известен чуждестранен терорист иска да убие човек от своята страна и въпросният човек ще пътува за Норвегия. Службите за сигурност в неговата страна следят и най-малката му крачка, затова вместо да рискува сам да преминава границата, той се свързва с среди в Норвегия с мотиви, сходни на неговите. Хората от тези среди са аматьори, но това всъщност е предимство, понеже терористът знае, че полицията няма да ги заподозре. Празните гилзи наистина са своеобразно доказателство, че са аматьори, потвърди Майрик. Терористът и аматьорът се споразумяват терористът да финансира покупката на оръжие, а после всички връзки помежду им се прекъсват, никаква следа не насочва към терориста. Така той е организирал акцията, поемайки единствено финансов риск. Но какво става, ако аматьорът не се справи с задачата? Попита Увесен. Или реши да продаде оръжието и да офейка с парите. Има такава опасност, разбира се, но се предполага, че терористът е преценил аматьора като силно мотивиран. Вероятно има личен мотив, който го подтиква да рискува живота си, за да изпълни поръчката. Забавна хипотеза, възкликна Увесен. Как смяташ да я провериш? Не мога. Говоря за човек, за когото не знаем нищо, нямаме представа как разсъждава и дори не е ясно дали ще действа рационално. Чудесно, иронично заключи Майрик.
Имаме ли други теории защо това оръжие се е озовало в Норвегия? Колкото искаш, успокои го Хари. Но тази е най-логичната. Да, така е, въздъхна Майрик. Работата ни е да преследваме призраци, затова трябва да се опитаме да говорим с този Хохнер. Ще звънна тук-там. Най-сетне Райт откри ключа и стаята се окъпа в бяла, силна светлина. 31 глава. Лятната вила на семейство Ланг, Виена, 25 юни 1944 година. Хелена стоеше в спалнята и се оглеждаше в огледалото. Предпочиташе прозорецът да е отворен, за да се ослушва за стъпки по чакъла, изкачващи се към къщата, но майка й много държеше шторите да са спуснати. Погледна снимката на баща си на туалетката пред огледалото. Винаги се изненадваше колко млад и невинен изглежда той на тази снимка. Закрепи косата си с семплашнола, както правеше обикновено. Дали да промени прическата? Беатрис стесни червената муселинена рокля на майка й, за да я нагоди към елегантната, издължена фигура на Хелена. Майка й носела тази рокля, когато се запознала с баща й. Мисълта беше странна, далечна и някак си малко болезнена. Навярно, защото в разказите си за тази среща майка й сякаш говореше за други двама души, млади, щастливи, които мислят, че знаят на къде са тръгнали. Хелена откопча шнолата и тръсна глава, така стенявата и коса да падне над лицето. Чу се звънецът на вратата. Долови стъпките на Беатрис в коридора. Хелена се отпусна назад на леглото и усети трепет в стомаха си. Не можеше да го спре, сякаш отново е на 14, влюбена през лятото. Чу как долу разговарят, долови резкия, носов глас на майка си, дрънченето на закачалки, когато Беатрис остави пълтото му в преддверието. Пълто. Помисли си Хелена. Облякал си е пълто, макар че бе една от онези горещи, задушни летни вечери, които по принцип започваха чак през август. Тя зачака. После чу как майка извика. Хелена. Тя стана от леглото, закрепи шнолата, огледа ръцете си и повтори на глас. Ръцете ми не са големи, ръцете ми не са големи. После за последно се погледна в огледалото, бе очарователна. Пое си разтреперена въздух и излезе от стаята си. Хеле. Викът на майка и бързо заглъхна, щом Хелена се показа на стълбищната площадка. Предпазливо премести крак на първото стъпало, високите токчета, с които иначе бягаше надолу по стъпалата, изведнъж и се сториха нестабилни и несигурни. Гостът ти пристигна, съобщи майка й. Гостът ти. При други обстоятелства Хелена навярно щеше да се ядоса, задето майка й подчертава по този начин, че не смята простия чуждестранен войник за гост в дома си. Но сега случаят бе различен и на Хелена идеше да я разцелува, защото не прояви инат, а все пак излезе и го посрещна, преди Хелена да се появи. Хелена отмести очи към Беатрис. Старата прислужница се усмихна, но и тя имаше същия меланхоличен израз като майка й. Хелена устреми взор към него. Зениците му сияеха и сякаш усети как топлината им гори по бузите й. Не се сдържа и огледа хваналия тен, току-що избръснат врат, яката с двете ес и зелената униформа, толкова намачкана във влака, а сега безупречно изгладена. Той стискаше букет рози, Беатрис вече бе предложила да ги натопи, но той любезно отказа и я помоли да изчака, та Хелена да ги види. Тя стъпи на следващото стъпало. Ръката й леко се отпусна на перилата. Сега вече бе по-лесно. Повдигна глава и обхвана с поглед и тримата. И разбра веднага, че по някакъв забележителен начин това е най-хубавият миг в живота й. Защото усети какво виждат те и се огледа в очите им. Майка й виждаше как по стъпалата слиза самата тя, с пропилените си мечти и погубена младост, Беатрис, момиченцето, което отгледа като своя собствена дъщеря, а той, жената, която обичаше така всеотдайно, че не можеше да го крие зад скандинавска стеснителност и изискани маниери. Очарователна си, беззвучно изрече Беатрис. В отговор Хелена и намигна. И слезе долу при тях. Значи успя сам да намериш пътя в този непрогледен мрак. Усмихна се тя на Урия. Да, отвърна той високо и отчетливо и гласът му отекна в облицованата с каменни плочи, висока като църква гостна стая. Майка й говореше с троснатия си, малко писклив глас, а Беатрис прелиташе към трапезарията и обратно като дружелюбно привидение. Хелена не можеше да свали очи от диамантената огърлица на врата на майка си, нейното най-скъпоценно бижу, което се вадеше само в специални случаи. Майка й направи изключение и остави вратата към градината притворена.
Поради прекалено ниските облаци тази вечер едва ли щеше да има бомбардировки. Течението от открехнатата врата люлееше пламъка на стериновите свещи, а сенките им танцуваха по портретите на сериозни мъже и жени с фамилия Ланг. Майка и внимателно му разясни кой как се казва, какво е постигнал и от какво семейство са съпрузите и съпругите им. Урия я слушаше с изражение, което Хелена определи като лека, саркастична усмивка, но в полумрака не се умяваше да го види ясно. Майка й обясни, че се чувстват задължени да пестят ток през войната. Тя, естествено, не спомена нищо за промененото икономическо положение на семейството, нито поясни, че Беатрис е единствената им прислужница, а преди бяха цели четири. Урия остави вилицата и се изкашля. Майката ги настани един срещу друг в южния край на дългата маса за хранене, а тя самата седна на края. Наистина беше много вкусно, госпожо Ланг. Вечерята бе съвсем обикновена. Не толкова обикновена, че да се сметне за обидно оскъдна, но не и толкова обилна, че Урия да се почувства като почетен гост. Благодарение на Беатрис, припряно обясни Хелена. Тя прави най-вкусния виенски шницел в Австрия. Опитвали ли сте го преди? Само веднъж, доколкото си спомням. Изобщо не може да се сравни с този. С Цхвейн звезда. Процеди майката. Вероятно е бил приготвен от свинско месо. У дома използваме само телешко. Или поешко в крайен случай. Звезда прасе, свинско месо нем. Б. Пере. Не се сещам вътре да имало месо, усмихна се той. Беше само от яйца и хлебни трохи. Хелена тихо се засмя и майка й хвърли бърз поглед към нея. Няколко пъти по време на обед разговорът замираше, но след дългите паузи Урия взимаше думата толкова често, колкото и останалите. Още преди да го покани на вечеря, Хелена реши да не обръща внимание на мнението на майка си. Макар и учтив, Урия произхождаше от обикновен селски род, липсваше му изисканото поведение и маниери, които се придобиват от възпитанието в господарски дом. Но Хелена едва ли имаше причина да се тревожи. Тя направо се смая с каква лекота и непринуденост общуваше Урия. Сигурно възнамерявате да си намерите работа след края на войната. Попита майката и поднесе към устата си последното парченце картоф. Урия кимна и търпеливо зачака неизбежно следващия въпрос, докато госпожа Ланг преглътне хапката си. И какво ще работите, ако смея да попитам? Пощальон. Или поне ми обещаха място, преди да започне войната. Ще разнасяте поща. Във вашата страна разстоянията между селищата не са ли твърде големи? Не е толкова зле. Заселваме се там, където има условия за живот. По бреговете на фьордите, в долините и на места, защитени от бури и ветрове. А имаме и няколко града и по-големи населени места. Наистина ли? Интересно. Може ли да попитам дали имате някакво имущество? Майко. Хелена направо не повярва на ушите си. Да, скъпа. Майка й попи устата си с салфетка и даде знак на Беатрис да прибере чиниите. Сякаш го подлагаш на разпит, тъмните вежди на Хелена образуваха криле на летяща чайка върху бялото й чело. Да, майка й се усмихнала чезарно на Урия и вдигна чаша. Това си е разпит. Урия повдигна на свой ред чашата си и се усмихна в отговор. Разбирам ви, госпожо Ланг, тя е единствената ви дъщеря. Ваше неотменимо право и, дори бих казал, ваш дълг е да си изясните до край какъв мъж е намерила дъщеря ви. Тънките устни на госпожа Ланг вече се бяха свили, за да отпият, но внезапно чашата с вино спря във въздуха. Не съм заможен, продължи Урия, но съм трудолюбив, имам глава на раменете си и сигурно ще успея да изхранвам себе си, Хелена и още няколко гърла. Обещавам да направя за нея всичко по силите си, госпожо Ланг. Хелена почувства неистово желание да се разкиска и същевременно я обзе странно вълнение. Велики Боже! Извика майка и остави чашата. Май доста избързвате, млади момко. Да, Урия отпи голяма глътка вино и продължително заразглежда чашата. И трябва да повторя, че това вино наистина е много хубаво, госпожо Ланг. Хелена се опита да го ритне, но не стигна до крака му под широката дъбова маса. Но днес времената са особени. И има много малко от него, той остави чашата си, но все още не я изпускаше от очи. Едва видимата усмивка, която Хелена сякаш бе доловила, сега бе изчезнала. Седял съм и съм разговарял с другарите ми от войната във вечери като тази, госпожо Ланг.
Какво ще сторим някой ден за новата Норвегия и за всички мечти, които ще осъществим? По-мащабни и по-незначителни. И само няколко часа по-късно те лежаха безвъзвратно мъртви на бойното поле. Вдигна поглед и погледна госпожа Ланг в очите. Избързвам, защото открих жената, която обичам и която ме обича. Навън бушува война и всичките ми приказки за бъдещи планове са само прах в очите. Живея за мига, госпожо Ланг. А може би и вие имате само него. Хелена бързо погледна майка си. Тя седеше като попарена. Днес получих писмо от норвежката полиция. Ще се запиша във военния лазарет в Синсенскуле звезда в Осло за медицински преглед. Тръгвам след 3 дена. И смятам да взема дъщеря ви със себе си. Звезда Синсенскуле, училище в Осло, което по време на Втората световна война използвали като лазарет. Б. Пехре. Хелена притаидах. Тежкото тик-такане на стенния часовник отекваше в стаята. Диамантите на майка й продължаваха да блестят, а мускулите й се стягаха и се отпускаха под набръчканата кожа на врата й. Внезапен полъх от вратата към градината наведе пламъците на свещите и посребристия тапет сенките подскочиха между тъмните мебели. Само сянката на Беатрис на вратата към кухнята не помръдваше. Струдел звезда, оповести майката и махна с ръка към Беатрис. Виенски специалитет. Звезда Штрудел Нем. Б. Пехре. Искам само да знаете, че наистина го очаквам с нетърпение, каза Ория. Да, така и трябва, майката се усмихна с присвити устни. Приготвяне от ябълки от собствената ни градина. 32 глава. Йоханесбург, 28 февруари 2000 година. Полицейското управление Хилброу в центъра на Йоханесбург приличаше на крепост. Бодлива тел увенчаваше стените на оградата, а телени мрежи защитаваха малките като бойници и прозорци. Само в този район с нощи са убити 2 чернокожи, обясняваше полицай Есайас Бърн, докато превеждаше Хари през лабиринт от коридори, боядисани в бяло с излющени стени и изтъркан линолеум. Видяхте ли огромния хотел Карлтън? Затворен е. Белите отдавна се евакуираха в предградията и сега стреляме само по нашите. Есайас повдигна панталоните си. Беше мургав, висок, с криви крака и възпълничък. Под мишниците на бялата му найлонова риза имаше петна от пот. Към днешна дата Андреас Хохнер лежи в затвора Син Сити и звезда извън града, допълни той. Днес го доведохме тук заради разпитите. Звезда градът на греха Анго. Б. Пехре. Има ли и други желаещи освен мен? Попита Хари. Ето че пристигнахме, Есайас завикам една врата. Влязоха в стая, където 2 мъже стояха с скръстени ръце и гледаха през боядисания в кафяво прозорец на стената. Прозрачно е само от нашата страна, прошепна Есайас. Той не ни вижда. 2-мата пред прозореца кимнаха на Есайас и Хари и се отдръпнаха. Есайас и Хари се вгледаха в тясна, затъмнена стая, посредата с стол и малка маса. На масата имаше пепелник, пълен с фасове и микрофонна поставка. На стола седеше тъмноок мъж с гъсти и черни, увиснали мустаци. В негово лице Хари веднага разпозна онзи тип от неясната снимка на Райт. Норвежецът ли е? Промърмори единият от 2-мата мъже и кимна към Хари. Есайас Бърн мълчаливо потвърди. Окей, каза мъжът с лице към Хари, но дори за миг не изпусна от очи мъжа в малката стая. Твое, норвежецо. Имаш 20 минути. В телефакса пишеше. Майната му на телефакса, норвежецо. Знаеш ли колко държави искат да разпитат или, най-добре, да екстрадират този негодник? Ами, не. Радвай се, че въобще имаш възможността да говориш с него, отсече мъжът. Защо се е съгласил да говори с мен? Откъде да знаем? Питай го. Хари се опита да диша с стомаха си, когато влезе в тясната, задушна стаичка за разпит. Ивици червена, течаща ръжда образуваше върху стената фигура, подобна на решетка. Точно там висеше часовник. Показваше 11:30. Хари мислеше за полицаите, наблюдаващи го с бдителни очи. Навярно за това под ланите му изби студена пот. Тялото на стола бе свито на кълбо, а клепките му – полузатворени. Андреас Хохнер. Андреас Хохнер ли? Повтори шепнешком мъжът на стола, вдигна поглед и придоби вид на човек, току-що забелязал нещо, което купнее да стъпче. Не, той си е вкъщи и чука майка ти. Хари седна внимателно. Струваше му се, че чува гръмкия смях от другата страна на черното огледало.
Аз съм Хари Хуле от норвежката полиция, тихо се представи той. Съгласил си се да говориш с нас. Норвегия ли? Скептично попита Хохнер. Наведе се напред и усърдно заразглежда личната карта, която му показа Хари. После се усмихна малко глуповато. Извини ме, Хуле. Не са ме уведомили, че днес е ред на Норвегия, нали разбираш? Очаквах ви. Къде е адвокатът ти? Хари сложи папката на масата, отвори я и извади лист с въпроси и бележник. Забрави за него, нямам му доверие. Този микрофон включен ли е? Не знам. Има ли значение? Не искам негрите да ни слушат. Имам интерес да сключа сделка. С теб. С Норвегия. Хари вдигна очи от листа. Часовникът тик-токаше над главата на Хохнер. Бяха изминали 3 минути. Нещо му подсказваше, че едва ли разполага с отпуснатото му време. Каква сделка? Микрофонът включен ли е? Процеди през зъби Хохнер. Каква сделка? Хохнер завъртя очи с досада. После се наведе напред над масата и бързо прошепна. В Южна Африка се присъжда смъртно наказание за нещата, които казват, че съм извършил. Разбираш ли на къде бия? Да речем. Продължавай. Ще ти разкажа някои неща за онзи мъж в Осло, ако ми гарантираш, че твоето правителство ще помоли тукашния негърски кабинет да ме помилват. Понеже съм ви помогнал, нали? Вашата министър-председателка беше тук, обикаляше с Мандела и двамата се прегръщаха. Сега големците от Африканския национален конгрес звезда взимат решенията, а те харесват Норвегия. Вие ги подкрепихте, бойкотирахте ни, когато негърските комунисти искаха да ни бойкотирате. Ще ви послушат, разбираш ли? Звезда партия в Република Южна Африка, която представлява главно интересите на чернокожото мнозинство. Б. П. Р. Защо не направиш бартер, като помогнеш на тукашната полиция? Мамка му. И юмрукът на Хохнер се стовари върху масата с такава сила, че пепелникът подскочи и наоколо се разлетяха фасове. Нищо ли не разбираш, глупако? Мислят, че съм убил негърчета? Ръцете му се вкопчиха в плота на масата. Гледаше Хари с широко отворени очи. После лицето му сякаш се пръсна, сбръчка се като спукана топка. Зарови лице в ръцете си. Искат само да ме видят на бесилото, нали? Последва отчаяно ридание. Хари го изучаваше с поглед. Колко ли часа онези двамата бяха държали Хохнер буден тук и го бяха разпитвали, преди да се появи той. Пое дълбоко въздух. После се наведе напред над масата, сграбчи микрофона с едната си ръка, а с другата дръпна кабела. Дил звезда, Хохнер. Имаме 2 секунди на разположение. Кой е Ория? Звезда, имаме сделка Анго. Б. П. Р. Хохнер го погледна между пръстите си. Какво? Побързай, Хохнер, скоро ще влязат. Той. Той е един дъртак, сигурно над 70. Виждал съм го само веднъж, при доставката. Как изглежда? Стар, както ти казах. Опиши го. Носеше пълто и шапка. А и беше в полунощ на зле осветено товарно пристанище. Сини очи, мисля, среден ръст. За какво си говорихте? Бързо. За какво ли не? Първо говорихме на английски, но сменихме езика, щом разбра, че знам немски. Разказах му, че родителите ми са от Елзас. Каза, че е бил там, в Зенхайм. Каква е задачата му? Не знам. Но е аматьор, говореше много, а щом се здоби с пушката, каза, че повече от 50 години не е пипвал оръжие. Мразил. Вратата рязко се отвори. Какво мрази? В същия миг усети как някой стисна ключицата му с всичка сила и изсъска в ухото му. Какво, по дяволите, правиш? Хари не отлепи очи от Хохнер, докато го влачеха заднишком към вратата. Погледът на Хохнер бе безизразен, а дамовата му ябълка подскачаше нагоре-надолу. Хари видя как устните му се раздвижиха, но не чу какво казва. После вратата пред него се затвори с трясък. Хари търкаше брадичката си, докато Есайас го караше към летището. Бяха пътували 20 минути, когато Есайас заговори. Работихме по този случай цели 6 години. Онзи списък с доставките покрива повече от 20 държави. Опасявахме се точно от това, което се случи днес. Някой да се изкуши да обещая дипломатическа помощ, за да се здобие с сведения. Хари повдигна рамене. Е, и? Вие сте го заловили и сте си свършили работата, Есайас. Само ви остава да се закичите с медали. Не е ваш проблем какви уговорки се правят между Хохнер и правителството.
Ти си полицай, Хари, знаеш какво означава да гледаш как престъпниците се разхождат на свобода. Тези хора убиват, без да им мигне окото. И знаеш, че ще продължат да правят същото, веднага щом се озоват отново на улицата. Хари не отговори. Разбираш, нали? Добре. В такъв случай имам предложение. Явно ти си получи твоя дял от сделката с Хофнер. Значи от теб зависи дали ще спазиш уговорката. Или ще я нарушиш. Understand, изид звезда. Звезда ясно? Б. П. Р. Само си върши работата, Есайас, а по-късно Хофнер може да ми потрябва за свидетел. Съжалявам. Есайас удари волана толкова силно, че Хари подскочи. Нека ти разкажа нещо, Хари. Преди изборите през 1994 година, когато все още имахме правителство на бялото малцинство, Хофнер стреля по две чернокожи момичета, 11 годишни, от водоснабдителна кула извън училищния двор в едно от гетата за чернокожи. Предполагаме, че зад атентата стои някой от Африконер Волксвак, партията на апартеида. Училището имаше съмнителна репутация, защото там учеха само трима бели ученици. Хофнер е използвал сингапурски куршуми, с същите са стреляли и в Босна. След 100 метра се пръскат и пробиват като грелка всичко, изпречило се на пътя им. И двете момичета бяха улучени във врата и този път по изключение нямаше значение, че линейките обикновено се появяват в гетата за чернокожи повече от час след подадения сигнал. Хари не отговори. Но грешиш, ако си мислиш, че искаме мъст, Хари. Не можем да изградим ново общество на базата на отмъщението. Това вече сме го осъзнали. Точно за това първото чернокожо правителство на мнозинството създаде комисия за разкриване на престъпленията по времето на апартеида. Не става дума за отмъщение, а за признаване на вината и прошка. Подходът изцели много рани и се отрази благоприятно на цялото общество. Но същевременно сме на път да изгубим борбата срещу престъпността, и то особено тук, в Йоханесбург, където нещата напълно излязоха извън контрол. Ние сме млада и ранима нация, Хари, и ако искаме да оцелеем, трябва да покажем, че законът и редът означават нещо, а хаосът не може да се използва като оправдание за престъпления. Всички помнят убийствата през 1994 година, сега всички следят процеса във вестника. Това се оказва по-важно от твоя и моя план, Хари. Свипестник и отново удари по волана. Не е важно да се правим насъдници над живота и смъртта, а да върнем на обикновените хора вярата в справедливостта. А понякога е нужно смъртно наказание, за да повярват. Хари извади цигара, открехна прозореца и се загледа в жълтите шлакови възвишения, единственият цветен штрих сред монотонния, скучен пейзаж. Та какво ще кажеш, Хари? Че трябва да дадеш газ, за да хвана самолета, Есайас. Есайас удари толкова силно, че Хари се удиви как воланът не се откачи. 33 глава. Зоологическа градина Лайнц, Виена, 27 юни 1944 година. Хелена седеше сама на задната седалка на черния мерцедес на Андре Брокхард. Автомобилът бавно се клатушкаше между огромните кестени, опасващи алеята от двете страни. Отиваха към конюшните на зоологическата градина Лайнц. Тя погледна зелените полянки наоколо. Зад тях по сухия чакъл се вдигна облак прах. Дори и с отворен прозорец в колата бе почти непоносимо горещо. В началото на Буковата гора на сянка пасяха стадо коне и вдигнаха глави при преминаването на колата край тях. Хелена обожаваше зоологическата градина. Преди войната често прекарваше неделните си дни в тази огромна гора от южната страна на Виенервалд, на пикник с родителите си, с чичовци и лели или на езда с приятели. Тя се подготви за всевъзможни сценарии, когато вчера икономката от болницата й съобщи, че Андре Брокхард иска да говори с нея и днес преди обяд ще изпрати кола. Откакто получи препоръката от управата на болницата заедно с разрешението да замине, сякаш се носеше из облаците и затова първо и хрумна да се възползва от случая и да благодари на бащата на Кристофър за помощта му. После осъзна, че Андре Брокхард едва ли я вика, за да й даде възможност да му благодари. Успокой се, Хелена, мислеше си тя. Сега не могат да ни спрат. Утре рано сутринта се махаме от тук. Вчера опакова два куфара с дрехи и любимите си вещи. Последно взе разпятието над леглото си. Детската латерна, подарък от баща й, остана на тоалетката. Странно как неща, с които не бе и помислила да се разделя доброволно, сега значеха толкова малко за нея.
Беатри си помогна и двете си поговориха за миналите дни, докато слушаха как майка й крачи напред-назад на долния етаж. Очакваше ги тежко и трудно сбогуване. Но Хелена мислеше само какво предстои тази вечер. Ория каза, че е срамота, дето не е разгледал Виена, преди да отпътува, и я покани на вечеря. Тя не знаеше къде, той само и намигна загадъчно и попита дали могат да вземат колата на лесничея. Пристигнахме, фрау Лейн Ланг, шофьорът посочи нагоре по пътя, където в края на алеята се виждаше фонтан. Над водата по златен купидон пазеше равновесие на един крак на върха на кълбо от стеатит. Зад него се издигаше господарската къща от сив камък. Две дълги, ниски, боядисани в червено дървени постройки от двете страни на къщата заедно с една обикновена каменна сграда образуваха вътрешен двор зад главната постройка. Шофьорът спря, излезе и отвори вратата на Хелена. Андре Брокхарт стоеше пред вратата на господарската къща. Сега се запъти към тях, а лъскавите му жокейски ботуши блестяха на слънчевата светлина. Андре Брокхарт, около 55 годишен, имаше пъргава походка на младеж. Бе разкопчал червеното си вълнено яке заради жегата с пълното съзнание, че така атлетичните му гърди изпъкват още по-добре. Жокейските панталони бяха опънати по стегнатите му бедра. Брокхарт старши удивително напомняше на сина си. Хелена. Гласът му, сърдечен и топъл, издаваше самочувствието на онези властни мъже, които сами определят кога ситуацията да бъде сърдечна и топла. Не беше го виждала отдавна, но и се стори, че изобщо не се е променил. С прошарена коса, висок, с сини очи, които я гледаха на дедър, величествен нос. Устата му с форма на сърце наистина загатваше, че този мъж може би има и по-чувствителна страна, но повечето хора все още не я бяха забелязали. Как е майка ти? Дано не е било нахално от моя страна да те взема от работа по този начин, подаде и ръка и бързо и сухо стисна нейната. Продължи, без да чака отговор. Трябва да поговоря с теб и го намирам за неотложно, разпери ръце към сградите. Е, ти си била тук и преди. Не, Хелена го погледна усмихнато с присвити очи. Така ли? Очаквах Кристофър да те е водил тук, та вие двамата преди бяхте неразделни. Грешите, хер Брокхарт. Кристофър и аз наистина се познавахме, но... Така ли? В такъв случай трябва да те разведа наоколо. Хайде да слезем в конюшните. Леко докосна талията и я поведе към едната дървена постройка. Чакълът скърцаше под краката им. Много е тъжно това, което се случи с баща ти, Хелена. Наистина много жалко. Би ми се искало да направя нещо за теб и за майка ти. Например, да ни поканиш на последната Коледа, както правеше преди, помисли си Хелена, но си замълча, защото за нея това се оказа повод за радост. Не се наложи да слуша мрънкането на майка си, че трябва да присъства. Янич. Извика Брокхарт на чернокосо момче, което чистеше седла до огряната от слънцето стена. Изведи Венеция. Момчето се скри в конюшнята, а Брокхарт, пружинирайки на пети, леко удряше с къмшика по коляното си. Хелена погледна ръчния си часовник. Боя се, че не мога да остана дълго, хер Брокхарт. Дежурството ми. Не, разбира се. Ясно. Да говорим по същество. Чуха упорито цвилене и удар от копита по дъските в конюшнята. Случи се така, че баща ти и аз сключихме общи сделки. Преди злополучния фалит, разбира се. Знам. Да, и сигурно знаеш, че баща ти имаше много дългове. Това е косвената причина за случилото се в последствие. Имам предвид този злощастен. Затърси подходящата дума. И я намери. Афинитет към хищни еврейски лихвари, което го погуби. Говорите за Йозеф Бернштайн. Вече не помня имената на тези хора. А би трябвало, та той ви гостуваше на Коледа. Йозеф Бернштайн ли? Андре Брокхарт се засмя, но смехът не стигна до очите му. Навярно е било преди много години. На Коледа през 1938, преди войната. Брокхарт кимна и хвърли нетърпелив поглед към вратата на конюшнята. Имаш услужлива памет, Хелена. Това е хубаво. На Кристофър му трябва жена с остър ум. Искам да кажа, понеже той понякога губи своя. Иначе е свястно момче, ще видиш. Хелена усети как сърцето й заблъска в гърдите. Да не би нещо да не е наред. Брокхарт старши й говореше като на бъдеща снаха. Но тя почувства как гневът й взе връх над страха. Заговори с намерението да прозвучи дружелюбно, но гневът я стисна за гърлото и гласът й отекна твърдо и рязко.
Надявам се, не е станало някакво недоразумение, хер Брокхард. Брокхард сигурно забеляза хладната нотка. Във всеки случай в думите му вече нямаше и следа от топлотата, с която я посрещна. В такъв случай трябва да отстраним тези недоразумения. Бих искал да погледнеш това. Извади от вътрешния джоб на червеното си яке лист хартия, разгъна го и го подаде. Бургсхард звезда стоеше най-отгоре на документа с вид на договор. Очите й се плъзнаха по гъсто изписания текст. Не разбра почти нищо от съдържанието, освен, че се споменаваше къщата във Винервалд, а имената на баща и на Андре Брокхард стоят най-долу заедно с подписите им. Хелена погледна Брокхард въпросително. Звезда поръчителство НЕМ. Б. Пере. Изглежда като гаранция. Гаранция е, кимна той. Баща ти разбра, че кредитите на евреите ще бъдат иззети, а заедно с тях и неговите. Тогава ме помоли да му стана гарант за значителни заеми в Германия с цел да рефинансира старите. Нещо, което бях достатъчно мекушав да направя. За да не изглежда гаранцията като благотворителност от моя страна, баща ти, воден от честолюбие, настоя вилата, където живееш сега с майка си, да се включи като залог за гаранцията. Защо за гаранцията, а не за заема? Брокхард я погледна изненадано. Уместен въпрос. Причината е, че стойността на вилата не е достатъчно голяма като гаранция за заема, от който баща ти имаше нужда. Но подписът на Андре Брокхард е достатъчен. Той се усмихна и изтри с ръка силния си врат, як като на бик, покрит с слой лъскава пот заради жегата. Притежавам това онова във Виена. Меко казано. Всички знаеха, че Андре Брокхард има значителни пакети от акции в две от най-големите австрийски компании. След аншлуса на Хитлер през 1938 година компаниите се отказаха от производството на инструменти и машини и започнаха да правят оръжие за силите на Остарим, Берлин, а Брокхард се превърна в мултимилионер. А сега Хелена разбра, че той притежава и вилата, където тя живее. Усети как в стомаха и започвала расте буца. Но не дай да се тревожиш толкова, скъпа моя Хелена, възкликна Брокхард и топлотата в гласа му изведнъж се завърна. Нямам намерение да отнемам вилата на майка ти, както се досещаш. Но буцата в стомаха на Хелена продължаваше да расте. Спокойно би могъл да добави, или на моята снаха. Венеция. Извика той. Макар че в главата на Хелена се вихреше ураган от мисли, гледката я накара да забрави за миг всичко. Никога не бе виждала по-красив кон. Приличаше на божествено творение, застанало пред нея. Липицанер, обясни Брокхард. Най-поддаващата се на дресура конска раса в света. Максимилиан II Римско ги е внесъл от Испания. С майка ти, разбира се, си ги гледала как представят програмата си в Да Испанист с Хера и Цхуле звезда в града, нали? Звезда Испанската школа за конна езда, намира се във Виена НЕМ. Б. Пере. Да, разбира се. Все едно си на балет, нали? Хелена кимна. Не можеше да откъсне очи от животното. До края на август са на лятна ваканция тук, в зоологическата градина. За жалост е разрешено да ги яздят само ездачи от висшата езда. Има опасност неопитните да им предадат лоши навици. Години наред усърдна дресура би отишла до дяволите. Конят беше оседлан. Брокхард пое юздите и конярчето се отмести. Животното стоеше съвършено неподвижно. Някои разправят колко жестоко било да учиш конете на танцови стъпки. Животното се измъчвало, като го карат да прави нещо в противоречие с природата му. Тези хора не са виждали конете по време на тренировка, но аз съм ги наблюдавал. И, повярвай ми, конете го обожават. Знаеш ли защо? Погали коня по муцуната. Защото така е устроена природата. В мъдростта си Господ е направил така, че по-низшето създание да е най-щастливо, когато служи и се подчинява на по-висшето. Само погледни децата и възрастните. Мъжа и жената. Дори в така наречените демократични страни слабите доброволно дават властта на по-силен и по-умен елит от тях. Просто такъв е животът. И понеже ние всички сме Божии творения, задължение на всички висшестоящи създания е да се погрижат висшестоящите да се подчиняват. За да ги направят щастливи ли? Точно така, Хелена. Доста си умна за момичина. Твоята възраст. Тя не успя да прецени на коя дума натърти най-силно той. Да знаеш къде ти е мястото е важно както за висшите, така и за низшите.
Рече ли човек да се съпротивлява, никога няма да бъде щастлив за напред. Той потупа Венеция по врата и се вгледа в големите и кафяви очи. Ти не си от онези, които се съпротивляват, нали? Хелена разбра, че той всъщност говори на нея и затвори очи, опитвайки се да диша дълбоко и спокойно. Осъзнаваше, че изреченото и премълченото от нея в този разговор ще предреши остатъка от живота й. Не можеше да си позволи да се поддаде на гнева. Нали? Внезапно Венеция изцвили и извърна глава настрани, а Брокхард се подхлъзна на чакъла, изгуби равновесие и увисна на юздата под врата на коня. Конярчето се спусна към него, но преди да го стигне, Брокхард се бе изправил с зачервено и потно лице и ядосано му даде знак да се махне. Хелена не се стърпя и се усмихна. Брокхард вероятно го забеляза. Във всеки случай замахна с камшика към коня, но дойде на себе си и го отпусна. Избърбори няколко думи с сърцевидната си уста, което още повече развесели Хелена. После се приближи до нея и отново леко, но подканящо сложи ръка на талията й. Видяхме достатъчно, а и теб те чака важна работа, Хелена. Ще те изпратя до колата. Спряха се на стъпалата, докато шофьорът направи нужната маневра. Надявам се и разчитам, че скоро ще те видим, Хелена. Той взе ръката и в своята. Впрочем, съпругата ми ме помоли да предам сърдечните и поздрави на майка ти. Даже май спомена, че ще ви покани на вечеря през близките почивни дни. Не помня кога, но тя сигурно ще ви се обади. Хелена изчака шофьора да излезе и да й отвори вратата и каза. Нали знаете защо дресираният кон за малко не ви хвърли, хер Брокхард? Тя го погледна, видя как пламъкът в погледа му угасва. Защото го погледнахте право в очите, хер Брокхард. Конете схващат погледа като предизвикателство, сякаш не ги уважаваш или не уважаваш мястото им в табуна. Ако не успее да избегне контакта с очи, конят реагира по друг начин, например, като протестира. Без да покажете уважение, няма да стигнете до никъде в дресурата, независимо колко ви еше вашият вид. Това ще ви го каже всеки звероукротител. Някои видове не понасят липсата на уважение към тях. Във високите планини на Аржентина има порода диви коне, които се втурват надолу по най-близкия склон, ако някой се опита да ги обязди. С Богом, хер Брокхард. Тя седна на задната седалка в Мерцедеса и, треперейки, въздъхна с облегчение, когато вратата на колата леко се затвори. Спуснаха се надолу по алеята на зоологическата градина Лайнц. Тя затвори очи и вцепенената фигура на Андре Брокхард постепенно изчезна в облака прах зад тях. 34 глава. Виена, 28 юни 1944 година. Добър вечер, Майне Херстхафтен звезда. Звезда уважаеми гости нем. Б. Пехре. Дребничкият, мършав главен келнер направи дълбок поклон и Хелена ощипа Ория по ръката, понеже той не се стърпя и се засмя. Смяха се по целия път от болницата насам заради сензацията, която предизвикаха. Понеже Ория се оказа ужасен шофьор, Хелена настояваше да спират при всяка среща на кола по тясното платно. Вместо да я послуша, Ория натискаше клаксона и в резултат колите, с които се разминаваха, отбиваха в страни от пътя или напълно спираха. За щастие във Виена нямаше много коли и те стигнаха невредими до центъра преди 7:30. Главният келнер хвърли бърз поглед към униформата на Ория, после с дълбока, угрижена бръчка на челото провери в книгата за резервации. Хелена надзърна на драмото му. Музиката на оркестъра съвсем слабо заглушаваше жуженето от разговорите и смеха под кристалните полилей, спускащи се от позлатените сводести тавани, поддържани от бели, коринтски колони. Значи това е ресторантът Дрей Хусарен звезда, радостно си помисли тя. Сякаш трите стъпала на входа по вълшебен начин ги отведоха от град, белязан от войната, в свят, където бомбите и всички подобни незгоди придобиваха второстепенно значение. Рихард Щраус и Арнолд Шонберг звезда със сигурност щяха да бъдат постоянни гости тук, понеже на това място се срещаха богатите, изисканите и свободомислещите хора във Виена. Толкова свободомислещи, че на баща и никога не му бе хрумнало да доведе тук семейството си. Звезда трима хусари нем. Б. Пехре. Звезда Рихард Щраус 1864-1949, Арнолд Шонберг 1847-1957 австрийски композитори. Б. Пехре. Келнерът се изкашля. Хелена разбра,
че нашивките на младшия фрейтор не го впечатлиха, а странното, чуждестранно име в книгата навярно го слиса. Масата ви е готова, последвайте ме, моля, той издърпа две менюта, усмихна им се вяло и се отдалечи с ситни крачки. Ресторантът се пукаше по шевовете. Заповядайте. Ория погледна Хелена с леко примирена усмивка. Дадоха им маса без прибори до въртящата се врата към кухнята. Сервитьорът ви ще дойде след минутка, съобщи главният келнер и се изпари. Хелена се огледа наоколо и започна да се смее. Виж, посочи тя. Онова там е била масата ни. Ория се обърна. Горе пред сцената за оркестър един келнер вече разтребваше свободна маса, приготвена за двама души. Съжалявам. Май случайно добавих майор пред името си, когато се обадих тук. Разчитах красотата ти да компенсира липсващото ми офицерско звание. Тя хвана ръката му и в този миг оркестърът засвири весел чардаш. Сигурно свирят за нас, смени темата той. Може би, тя сведе поглед. Дори и да не е за нас, няма нищо. Музиката е циганска. Хубава е, когато я изпълняват цигани. Виждаш ли такива? Той поклати глава, без да престава внимателно да наблюдава лицето й. Сякаш бе важно да запечата в съзнанието си всяка черта, всяка извивка, всеки кичур. Всички цигани изчезнаха, продължи тя. Както и евреите. Дали има нещо вярно в слуховете? В кои слухове? За концентрационните лагери. Той вдигна рамене. По време на война се носят всякакви слухове. Лично аз бих се чувствал доста спокоен като пленник на Хитлер. Оркестърът започна да изпълнява песен на три гласа на чужд език, а част от публиката пееше с тях. Какво е това? Попита Ория. Вербункош, отвърна Хелена. Войнишка песен като норвежката песен, която ти изпява влака. Песните трябвало да вербуват млади унгарци за войната на Ракоци звезда. Какво те разсмя? Звезда Ференц Ракоци 1676-1735, унгарски аристократ и патриот, водач на унгарската съпротива срещу Хабсбургите, принц на Трансилвания, национален герой на Унгария. Б. Пехре. Какви странни неща знаеш? Разбираш ли и за какво пеят? Малко. Стига си се смял, разкиска се тя. Беатрис е унгарка и ми пееше на унгарски, затова разбирам някои думи. Става дума за забравени герои, идеали и така нататък. Забравени, той стисна ръката й. Точно такава ще бъде и тази война някой ден. Келнерът, незабелязано приближил се до масата им, се изкашля дискретно, за да даде знак за присъствието си. Желаете ли да поръчате, Майне Херстсхафтен? Мисля, че да, каза Ория. Какво ще ни препоръчате днес? Хахнцхен. Пилешко. Звучи добре. Бихте ли ни избрали бутилка хубаво вино? Хелена. Очите й зашариха надолу по менюто. Защо няма цени? Попита тя. Заради войната, фрау Лейн. Цените се променят всеки ден. И колко струва пилето? 50 шилинга. С крайчеца на окото си Хелена вида как Ория пребледня. Гулаш за мен, каза тя. Току-що вечеряхме, а и съм чувала, че приготвяте много добре унгарски ястия. Няма ли и ти да опиташ, Ория? Не е здравословно да се вечеря два пъти. Ами аз. Смънка Ория. И леко вино, допълни Хелена. Два гулаша и леко вино. Попита келнерът и повдигна едната си вежда. Сигурно разбирате какво ви поръчах, връчи му менюто тя с ослепителната си усмивка. Това е всичко, келнер. Гледаха се в очите, докато келнерът изчезна в кухнята и после избухнаха в смях. Ти си полудяла. Смееше се той. Аз ли? Не аз те каня на вечеря в Дрейх Усарен с по-малко от 50 шилинга в джоба. Той извади носна кърпичка и се наведе напред над масата. Знаете ли какво, фрау Лейн Ланг? Той внимателно бършеше избилите от смях сълзи по страните й. Аз ви обичам. Наистина. В същия миг обявиха въздушна тревога. По-късно Хелена извикваше в съзнанието си тази вечер и се питаше колко ясно си я спомня, дали бомбите са падали така на гъсто, както и се струваше, дали всички наистина се обръщаха, докато двамата се качваха към средния вход на катедралата Свети Стефан. Вуал от нереалност обвиваше последната нощ, която двамата прекараха заедно във Виена, но това не й пречеше да стопля сърцето си с мисли за нея в студените дни. А споменът за един и същ,
Кратък миг от тази лятна нощ веднъж предизвикваше смях, друг път – сълзи, без да разбира защо. Обявиха тревогата. За секунда целият ресторант замръзна в неподвижна картина, после под позлатените сводове на тавана отекнаха първите ругатни. Хунде! Сцхей се! Звезда още е само 8 часа. Звезда по дяволите? Мамка му. Нем. Б. Пехре. Англичаните сигурно са полудели, поклати глава Ория. Още дори не се е стъмнило. Изведнъж всички сервитьори започнаха да сновят наоколо, а главният келнер ходеше от маса на маса и издаваше кратки команди. Виж, посочи Хелена. Скоро този ресторант може да е само купруини, а те мислят единствено как да уредят сметките си с гостите, преди да офейкат. Мъж в тъмен костюм скочи на сцената, където оркестърът прибираше инструментите си. Слушайте внимателно. Извика той. Молим всички, които са си платили, незабавно да се насочат към най-близкото скривалище в подземието недалеч от тук. Моля ви да бъдете тихи и да слушате внимателно. Щом излезете, тръгнете надясно и продължете 200 метра надолу по улицата. Оглеждайте се за хора с червени ленти на ръкавите, те ще ви покажат на къде да вървите. И запазете спокойствие, има още време, докато самолетите пристигнат. В същия миг се чу трясък от паднала бомба. Мъжът на сцената се опита да каже нещо, но гласовете и виковете в ресторанта го заглушиха и той се отказа, прекръсти се, скочи от подиума и изчезна. Хората тичаха към изхода, а там вече се бе насъбрала ужасена тълпа. На гардероба някаква жена викаше. «Мейн Регенсцхирм! Чадърът ми!» Но не се виждаше никакъв гардеробиер. Разнесоха се нови трясъци, този път по-наблизо. Хелена гледаше пустата съседна маса, където две полупразни чаши с вино се удряха една от друга, когато помещението започнеше да вибрира. Припукването им се чуваше висок тон на два гласа. Две млади жени тикаха към изхода мъртвопиян мъж с туловище като накит. Ризата му беше разгърдена, а по устните му бе изписана блажена усмивка. За 2 минути ресторантът се изпразни и вътре се възцари странна тишина. Чуваше се само приглушено ридание от гардеробната, където жената вече не търсеше чадъра си, а бе опряла чело на плота. По белите покривки се виждаха наченати ястия и отворени бутилки. Ория продължаваше да държи ръката на Хелена. Нов трясък разклати кристалните полилей, жената до гардеробната се сепна и се втурна навън с писък. Най-после сме сами, огледа се Ория. Подът под тях потрепери във въздуха за блестя ситен прашец от пожълтяла мазилка, посипала се от тавана. Ория се изправи и подаде ръка. Най-хубавата ни маса току-що се освободи, фраулейн, ако желаете. Хвана ръката му, изправи се и заедно се отправиха към подиума. Тя почти не чу високия свирещ звук. Последва трясък от оглушителна експлозия, мазилката от стените се отлепи и се разлетя подобно пясъчна буря, а прозорците от към булеварда зайнаха. Осветлението изгасна. Ория запали свещите в канделабъра на масата, дръпна стола и вдигна сгънатата салфетка с два пръста и я разгъна във въздуха, преди нежно да я постели в скута й. Хахнцхенунд прадикат свейн звезда. Попита той, докато дискретно изтупваше парченца стъкло от масата, от чиниите и от косата й. Звезда пилешко месо и луксозно вино нем. Б. Пехре. Навярно заради свещите и блестящия златист прашец из въздуха, докато отвън падаше мрак, навярно заради прохладния полех от отворените прозорци, същинска глътка въздух в жаркото лято, или заради сърцето й, заради кръвта, препускаща през вените, за да изживее този миг възможно най-пълноценно, но тя помнеше някаква музика, макар да бе невъзможно, защото оркестърът прибра инструментите си и избяга. Дали тази музика е била само сън? Едва много години по-късно, малко преди да роди дъщеря си, случайно се сети какво я бе накарало да мисли за музика. Над новата бебешка люлка бащата на дъщеря й окачи дрънкалка с цветни стъклени топчета. Една вечер разклати топчетата и тя веднага разпозна музиката. И разбра откъде е идвала. От кристалните полилей в дрейху сарен, които им свиреха. Нежен, плътен звън на камбани, докато се клатеха в такт с земните трусове, а Ория сновеше напред-назад до кухнята и обратно с Салсбургер Ноцкер звезда и три бутилки вино Хойригер от избата, където бе открил един от готвачите да седи с бутилка, свит въгъла. Готвачът даже не се опитал да му попречи да се обслужи. Напротив, кимнал му одобрително, когато Ория му показал коя бутилка е избрал. Звезда традиционен десерт,
поднасен в Залцбург Нем. Б. П.Р. После той пъхна своите 40 шилинга под канделабъра и двамата излязоха в топлата юнска вечер. На булеварда цареше пълна тишина, но миризма на дим, прах и пръст изпълваше въздуха. Хайде да се поразходим, предложи Ория. Без да си кажат и дума на къде отиват, завиха надясно по Кертнерштрасе и неочаквано се озоваха пред потопения в мрак, безлюден площад. Мили Боже, промълви Ория. Огромната катедрала пред тях изпълваше ранната нощ. Това свети Стефан ли е? Да, Хелена отметна глава назад и проследи с поглед Зютурм, върха на черно-зелената църковна кула, нагоре, нагоре в небето, където се бяха появили първите звезди. Следващият спомен на Хелена бе как стоят в катедралата, белите лица на хората, потърсили убежище там, звуците на детски плач и музика на орган. Тръгнаха към алтаря ръка за ръка или и това е било само сън? Не беше ли истина, че той я притисна към себе си и поиска тя да стане негова, а тя шептеше да, да, да. Църквата поемаше думите и ги отнасяше към свода, към гълъба и разпнатие на кръста, където звуците отекнаха отново и отново, докато станаха истина. Независимо дали се бе случило, или не, тези думи бяха по-истински от онези, които носеше като бреме от разговора си с Андре Брокхард. Не мога да дойда. И те бяха изречени, но кога, как? Същия следобед каза на майка си, че няма да тръгва, без да обясни причината. Майка й се опита да я утеши, но Хелена не изтърпя звука на резкия й, лицемерен глас и се затвори в спалнята си. После дойде Ория, почука на вратата и тя реши да не мисли повече, а да пропада, без да се бои, без да си представя друго, освен безкрайна пропаст. Вероятно той разбра веднага, щом тя отвори вратата, може би там, на прага, двамата сключиха негласно споразумение да изживеят остатъка от живота си в часовете преди тръгването на влака. Не мога да дойда. Името на Андре Брокхард горчеше като жлъчка в устата и тя го изплю. Заедно с останалото, документа за гаранцията, опасността да изхвърлят майка и на улицата, баща й, лишен от възможността да се върне към нормалния си живот, Беатрис, която нямаше при кого да отиде. Да, всичко това тя изрече на един дъх, но кога? В катедралата ли? Или след като притичаха по пресечките към Филхармоникерштрасе, където тухли и парчета стъкло покриваха тротуара, а жълтите пламъци от прозорците на старата сладкарница им осветяваха пътя към разкошната, но сега безлюдна и потънала в мрак рецепция на хотела. Втурнаха се вътре, запалиха кибрите на клечка, грабнаха случайно избран ключ от стената и затичаха по стъпалата, където дебелите килими поглъщаха звука от стъпките. Представляваха два призрака, понесли се из коридорите в търсене на стая 342. После се озоваха в прегръдките си, разкъсаха дрехите си, сякаш и те горяха в пламъци, а когато дъхът му пареше кожата й, тя впи в него ногти до кръв, а после целува раните му. Думите й звучаха като заклинание. Не мога да дойда, не мога да дойда. Обявиха края на въздушната тревога. Те лежаха в окървавените чершафи, а тя не спираше да ридае. После всичко се размива в водовъртеж от тела, сън и сънища. Не можеше да определи кога се любиха и кога е сънувала, че се любят. Събуди се посред нощ от дъжда и инстинктивно разбра, че него го няма. Отиде до прозореца и замислено се загледа в улиците долу, които дъждът чистеше от пепел и пръст. Водата вече се стичаше от тротуарите и по водата към Дунава се носеше разтворен, изоставен чадър. После се върна в леглото и си легна. Ала когато отново се събуди, навън бе светло, улиците бяха сухи и той лежеше до нея, притаил дъх. Погледна часовника на нощната масичка. Оставаха 2 часа до тръгването на влака. Тя го погали по челото. Защо не дишаш? Прошепна тя. Току-що се събудих. И ти не дишаш. Сгуши се в него. Беше гол, топъл и изпотен. Сигурно сме мъртви. Да, кимна той. Нямаше те. Да. Усети как той потрепери. Но сега се върна, каза тя. 4-та част. Очистителният огън. 35-та глава. Товарното пристанище в залива Бьорвика. 29 февруари 2000-та година. Хари паркира до строителен фургон, единственото наклонено място, което откри в равнинния район на пристана в Бьорвика. От неочаквано мекото време се разтопи снегът, слънцето печеше и, накратко, денят бе прекрасен. Тръгна между контейнерите, натрупани един върху друг като гигантски купчета от лего. Огрени от слънцето, те хвърляха сенки по асфалта. Буквите и знаците подсказваха,
че идват от далечни части на света като Тайван, Буенос Айрес и Кейптаун. Хари застана в края на пристена, затвори очи и се пренесе там, докато вдишваше с пълни гърди смесицата от солена вода, затоплена от слънчевите лъчи смола и дизел. Когато пак ги отвори, в полезрението му тутък си попадна корабчето, плаващо към датския бряг. Приличаше на хладилник. Хладилник, който пренася едни и същи хора напред-назад и пътуването му е чиста загуба на време. Знаеше, че е прекалено късно да открие следи от срещата между Хохнер и Ория, дори не бе сигурно дали са се срещнали на това товарно пристанище, може да е било и друго. Но все пак се надяваше мястото да му подскаже нещо, да му даде нужния за въображението му начален тласък. Ритна палуба, штръкнала на дръба на пристена. Защо ли не си купи лодка, та да изведе баща си и сиос на морска разходка през лятото? Баща му има нужда да поизлезе. След като майка му почина преди 8 години, някога общителният мъж се превърна в самотник. А Исиос не се справя много добре сама, макар че човек често можеше да забрави, че е болна от синдрома на Даун. Въодушевена птичка се спусна над контейнерите. Синият си нигер лети с 28 км в час. Елен му го каза. А зеленоглавата патица с 62. Справяха се щогоде добре. Не, няма опасност за Сиос, притесняваше се повече за баща си. Хари се опита да се съсредоточи. Записа в доклада всичко казано от Хохнер, дума по дума, и сега отново извика в паметта си спомена за лицето му, за да провери дали се сеща какво е изрекал. Как изглежда Ория? Хохнер не успя да даде кой знае колко сведения, но когато човек описва някого, по принцип започва с най-набиващото се на очи, с различното. А най-напред Хохнер определи Ория като синеък. Освен ако Хохнер не считаше сините очи за нещо страшно отличително, това би означавало, че Ория няма видим недък, нито говори, нито върви по особен начин. Говорил на немски и английски и бил в Германия, в Зенхайм. Ами ако е само измислица на Хохнер? Вероятно нищо съществено. Хохнер спомена, че Ория изпитва омраза. В такъв случай предположението му търсеният човек да има личен мотив е вярно. Но какво мрази той? Слънцето се скри и бризът в района на фьорда на Осло веднага захладня. Хари се загърна в пълтото си и тръгна обратно към колата. А половината милион? Дали Ория го е получил от поръчител, или действа самостоятелно, с собствени пари? Хари извади мобилния си телефон, миниатюрна Nokia, само на 2 седмици. Дълго се противи, но накрая Елен успя да го придума да си я купи. Набра номер и. Здрасти, Елен, Хари съм. Сама ли си? Добре. Искам да се съсредоточиш. Да, ще поиграем малко. Готова ли си? Много пъти го бяха правили. Играта се състоеше в подаване на ключови думи. Хари не я описваше пред историята, нито споменаваше къде се е затруднил, даваше само откъс лична информация, състояща се от 1 до 5 думи в произволен ред. С течение на времето усъвършенстваха метода. Най-важното правило гласеше сведенията да са най-малко 5, но не повече от 10. Идеята тръгна от Хари, веднъж се обзаложи на едно нощно дежурство, че Елен няма да успее да запомни поредността на картите в тестето, след като ги е гледала 2 минути, т.е. на карта се падат 2 секунди. Той загуби 3 нощни дежурства, преди да се предаде. После тя му обясни как ги запомня. Не мислила за картите като за карти, а свързвала всяка карта с личност или събитие и така съчинявала история според реда на картите. После Хари се опита да се възползва от нейната комбинативност в работата. Понякога резултатът бе изумителен. 70-годишен мъж, бавно подхвана Хари. Норвежец. 500 000 крони. Синеък. Пушка Мерклин. Говори немски. Няма недъзи. Незаконно оръжие на товарното пристанище. Пробна стрелба до Шиен. Това е. Седна в колата. Нищо ли? Така си и мислех. Въпреки всичко си струваше да опитаме. Благодаря все пак. Чао. Хари стигна до голямото кръстовище пред централната поща и тъкмо там внезапно му хрумна нещо. Звънна и отново. Елен. Пак съм аз. Ей, забравих. Слушаш ли внимателно? Не е пипвал оръжие повече от 50 години. Повтарям. Не е пипвал. Да, знам, че са повече от 4 думи. Все още нищо ли? Мамка му, сега си пропуснах отбивката. Ще се чуем, Елен. Остави мобилния си телефон на съседната седалка и се съсредоточи върху шофирането. Тък му направи обратен завой и телефонът изписука. Да, моля. Какво? Как?
Подяволите, се сети. Добре де, добре, не се ядосвай, Елен, понякога забравям, че и ти самата не знаеш какво става в собствената ти тиква. Глава. Твоята голяма, изключителна, прекрасна глава, Елен. И, да, сега, като го казваш ти, има смисъл. Благодаря ти. Затвори и в същия момент се сети, че все още и дължи трите нощни дежурства. Сега, когато вече не работи в отдела за борба с насилието, трябва да измисли нещо друго. Замисли се за не повече от 3 секунди. 36-та глава. Къщата на семейство Ил, 1 март 2000-та година. Вратата се отвори и Хари се вгледа в две строги сини очи на фона на набраздено лице. Хари Хуле, от полицията, представи се той. Аз бях полицаят, който ви се обади тази сутрин. Точно така. Побелялата коса на стареца бе гладко сресана зад високото му чело, той носеше вратовръзка под плетения си халат. На пощенската кутия на входа пишеше Евен и Сигнейл. Обитаваха жилище за двама, боядисано в червено, в спокоен квартал на север от центъра. Заповядайте, влезте, господин Хуле. Гласът прозвуча спокоен и твърд, а нещо в походката на Евен Ил му придаваше по-млад вид, отколкото бяха годините му. Хари направи някои проучвания и откри, например, че професорът по история е участвал в Отечествения фронт. Макар и пенсионер, все още смятаха Евен Ил за най-ерудирания норвежки експерт по история на окупацията и националното обединение. Хари се наведе, за да си събуе обувките. На стената точно пред него имаше накачени стари, леко избледнели черно-бели снимки в тесни рамки. На една от тях се виждаше млада дама в униформа на медицинска сестра. На друга, млад мъж в бяло пълто. Влязоха във всекидневната, където побелелият Ердейл Териер спря да лае, подуши съвестно Хари по слабините и си легна до креслото на Ил. Чел съм някои от статиите ви за фашизма и национал-социализма в Даксависен, подхвана Хари, след като седнаха. Боже мой, значи има и такива хора? Усмихна се Ил. За вас, изглежда, е много важно да предупредите обществото за опасностите от днешния неонацизъм. Не да го предупредя, само посочвам някои исторически паралели. Отговорност на историка е да разкрива, не да съди. Ил си запали лула. Много хора възприемат правилно и погрешно като абсолютни категории. Това не е вярно, те се променят във времето. Задачата на историка на първо място е да открие историческата истина, показанията на източниците, и да ги представи, обективно и безпристрастно. Ако историците се впуснат да осъждат човешката глупост, то в по-късни времена работите ни ще бъдат като мъртви фосили, отпечатък на разбирането за правилно и погрешно в нашето съвремие. Нагоре се издигна синка в облак дим. Но вие едва ли сте дошъл, за да ме питате за това? Чудим се дали можете да ни помогнете да открием един мъж. Споменахте за това по телефона. Кой е той? Не знаем. Но предполагаме, че има сини очи, че е норвежец и е над 70 годишен. И говори немски. И? Това е всичко. Ил се засмя. Е, имате доста голям избор. Така е. В страната има 158 000 мъже над 70, а се обзалагам, че 10 000 от тях са синеоки и знаят немски. Ил повдигна едната си вежда. Хари се усмихна глуповато. Годишният статистически справочник. Порових се за удоволствие. А защо мислите, че мога да ви бъда от помощ? Ще стигна и до там. Този човек е казал на някого, че не е пипвал пушка повече от 50 години. Помислих си, т.е. моята колежка се сети, че над 50 е повече от 50, но по-малко от 60. Логично. Да, тя е много. Логично. Значи нека предположим, че е била преди 55 години. Тогава се пренасяме в разгара на Втората световна война. Той е около 20 годишен и има оръжие. Всички норвежци с лично оръжие са били принудени да го предадат на немците, така че къде е той в такъв случай? Хари вдигна три пръста. Или е в съпротивителното движение, или е избягал в Англия, или е на фронта на служба при немците. Той знае немски по-добре от английски. Значи вашата колежка е стигнала до извода, че той е фронтовак, така ли? Попита Ил. Да. Ил засмука от лулата. Много хора от съпротивата също е трябвало да научат немски, възрази той. За да се внедрят, да подслушват и така нататък. А забравяте и за норвежците в шведската полиция, намираща се в пълна бойна готовност.
Значи изводът не е логически издържан. Да, чакайте да поразсъждаваме на глас, предложи Ил. Около 15 000 норвежци са се записали доброволци за фронта, но са одобрили 7 000 и следователно само на тях са им позволили да носят оръжие. Много повече са избягали в Англия и там са се записали като доброволци. И макар че към края на войната в съпротивителното движение имало повече норвежци, съвсем малко от тях са се докоснали до оръжие. Ил се усмихна. Нека приемем за начало, че имате право. Сега, разбира се, фронтоваците не са отбелязани в телефонния указател като бивши есесовци, но предполагам, сте се досетили къде да търсите. Хари кимна. В архива за държавните предатели. Подредени по имена с всички данни от съдебните процеси. Прегледах ги през последното денонощие, очаквах някой от тях да са умрели, за да ограничим броя им до някаква приемлива цифра. Но сгреших. Да, те са доста жилави дяволи, засмя се Ил. И сега стигам до обяснението защо ви се обадихме. Вие познавате миналото на фронтоваците по-добре от когото и да било. Искам да ми помогнете да проумея как мислят този тип хора, какво ги мотивира. Благодаря за доверието. Хуле, но аз съм историк и не знам нищо повече от останалите за мотивите на отделните хора. Аз, както вероятно знаете, бях в Милърг звезда и това изобщо не ме прави вещ по въпросите за начина на мислене на фронтоваците. Звезда военна организация, ръководила съпротивата срещу окупаторите по време на Втората световна война в Норвегия. Б. П. Р. И все пак, струва ми се, знаете някои неща, Ил. Така ли? Разбирате, мисля, какво имам предвид. Направих щателни проучвания. Ил смукна от лулата си и погледна Хари. В последвалото мълчание Хари забеляза, че някой стои до вратата на всекидневната. Обърна се и видя възрастна жена. Гледаше Хари с меки, спокойни очи. Водим сериозен разговор, Сигне, обясни Евенил. Тя кимна ведро на Хари, отвори уста, понечи да каже нещо, но се отказа, когато погледът и срещна този на мъжа й. После кимна отново, тихо затвори вратата и изчезна. Значи знаете? Попита Ю. Да. Била е медицинска сестра на източния фронт, нали? Край Ленинград. От 1942 година до отстъплението през 1943. Той остави лулата. Защо търсите този мъж? Честно казано, и ние не знаем. Но не изключваме вероятността да се касае за атентат. Хехме. И какво трябва да търсим? Особняк? Мъж, който все още е ревностен нацист? Престъпник? Ил поклати глава. Повечето фронтоваци излежаха присъдите си и после успяха да се приобщят към обществото. Мнозина от тях се справиха изненадващо добре, въпреки лепнатия им етикет на национални предатели. Навярно не е никак странно, често се оказва, именно заможните хора да взимат страна в критични ситуации като например, война. Значи търсеният от нас човек може съвсем спокойно да е някой с добро обществено положение. Абсолютно. Някой с висок пост. Вратата към важни държавни постове в икономиката и политиката вероятно е залостена. Но не пречи да е едноличен предприемач, собственик на фирма. Или поне човек, спечелил достатъчно пари, за да купи оръжие за половин милион. Кого е възможно да преследва? Необходимо ли е това да има връзка с миналото му на фронтовак? Нещо ми подсказва, че да. Отмъщение, значи? Толкова абсурдно ли ви звучи? Не, изобщо. Мнозина фронтоваци се мислят за истинските патриоти от войната. Смятат, че те, имайки предвид как изглеждаше света през 1940 година, са защитавали интересите на нацията. Схващат присъдите си за предателство към родината, като юридическо убийство. Така ли? Ил се почеса за духото. Да. Съдиите от процеса за съдебно възмездие са общо взето мъртви. Също и политиците, подготвили основанията за съдебния процес. Тази теория за отмъщението не е издържана. Хари въздъхна. Прав сте. Просто се опитвам да наредя пъзела от малкото налични парчета. Ил бързо погледна часовника. Обещавам да помисля, но наистина не знам дали ще успея да ви помогна. Благодаря все пак, Хари се изправи. После му хрумна нещо и той извади от джоба си свитък с гънати листа. Между другото, в Йоханесбург проведох разпит с свидетеля и си извадих копие.
Вижте дали ще намерите нещо, което според вас е от значение. Юл каза да, но поклати отрицателно глава, все едно искаше да откаже. Докато се обуваше в коридора, Хари посочи въпросително снимката на младия мъж в бяло пълто. Това вие ли сте? В средата на миналия век, да, засмя се Юл. Направено е в Германия преди войната. Бях тръгнал по стъпките на баща ми и на дядо ми и следвах там медицина. Когато избухна войната, се прибрах у дома и всъщност се здобих с първите си исторически книги в гората. После стана твърде късно, бях се пристрастил. Значи сте изоставили медицината. Зависи от гледната точка. Исках да се опитам да обясня как един човек, една идеология са способни да подведат толкова много хора. А може би да открие и лек. Той се засмя. Бях много, много млад. 37 глава, вторият етаж на Хотел Континентал, 1 март 2000 година. Колко е приятно да се срещнем по този начин, Бернт Бранхаук вдигна чашата с вино. Пиха на здравица и Аутхилде се усмихна на съветника във външно министерство. А не просто на работа, той закова погледа си в нея, докато тя сведе очи. Бранхаук я оглеждаше. Не бе красавица, имаше малко по-груби черти и бе може би доста закръглена. Но притежаваше чар и обичаше да флиртува, а и бе пълничка някак си по-младежки. Обади му се от отдалечен състав преди обяд за случай, в който според нея не знаели как да постъпят, но преди да разкаже за него по-подробно, той я покани да се качи в кабинета му. А когато се качи, той веднага прецени, че няма време и се налага да го обсъдят на вечеря след работно време. И на нас, държавните служители, ни се полагат някои екстри. Тя си помисли, че той говори за вечерята. До сега всичко вървеше по план. Главният келнер ги заведе до запазената маса и доколкото Бранхаук успя да види, в ресторанта нямаше познати лица. Ами, става дума за странния случай, с който се сблъскахме вчера, обясни тя и остави келнера да сложи салфетката в скута й. Посети ни възрастен мъж и твърдеше, че му дължим пари. Тоест, външно министерство. Близо 2 милиона крони. За доказателство ни показа писмо, изпратено през 1970 година. Тя премига с досада. Трябва да намали малко грима, помисли си Бранхаук. И за какво му дължим пари? Бил моряк в флота. Ставало дума за Нортрашип звезда, не му изплатили заплатата. Звезда организация, създадена от норвежките власти в Лондон, за да се грижи за норвежкия търговски флот, който не е бил под контрол на нацистка Германия по време на Втората световна война. Б. П. Р. А, да, в такъв случай знам за какво става въпрос. Какво друго каза той? Не можел да чака повече. Били сме предали и него, и другите моряци от войната. И Господ щял да ни накаже за греховете. Не знам дали беше пиян или болен, но във всеки случай изглеждаше като просяк. Носеше писмо, подписано от норвежкия генерален консул в Бомбай през 1944 година, който му гарантира от името на норвежката държава допълнителна премия за поетия през войната риск 4 години да работи като штурман в норвежкия търговски флот. Ако не беше това писмо, щяхме да го изхвърлим и да не те занимаваме с подобна дреболия. Можеш да се обръщаш към мен винаги, когато пожелаеш, а от Хилде, каза той и веднага усети пристъп на лека паника. Дали името и наистина беше от Хилде? Бедният човек, Бранхаук даде знак на келнера да донесе още вино. Неприятното в случая е, че той, разбира се, има право. Нортрашип бе създадена, за да управлява онази част от норвежкия търговски флот, която немците още не бяха завзели. Организацията имаше отчасти политически, отчасти търговски интереси. Британците, например, платиха големи суми на Нортрашип за поетия риск да използват норвежки кораби. Но вместо да се разплатят с екипажите, парите отидоха право в касите на държавата и параходните дружества. Говорим за няколко стотин милиона крони. Моряците от военния флот се опитаха да заведат дело, за да си получат парите, но загубиха във Върховния съд през 1954 година. Едва през 1972 Стортингът прие закон, че моряците имат право на тези средства. Този мъж сигурно не е получил нищо. Понеже е бил в Китайско море и го торпилирали японците, а не немците, както обясни той. Как му беше името? Конрад Оснес. Почакай да ти покажа писмото. Беше изчислил всичко с лихвите и с лихвите на лихвите. Наведе се към чантата си.
Мишниците й бяха малко отпуснати. Трябва повече да спортува, помисли си Бранхаук. 4 килограма по-малко я от Хилде щеше да бъде просто пищна, а не дебела. Чудесно, махна той. Няма нужда да ми го показваш. Нортрашип е подчинена на Министерството за търговията. Вдигна очи към него. Той твърди, че ние му дължим парите. Даде ни двуседмичен срок да му ги изплатим. Бранхаук се засмя. Така ли? И защо толкова се е разбързал след 60 години? Не обясни. Само се закани, че ще си понесем последствията, ако не му платим. Боже мили! Бранхаук изчака келнерът да им налее и се наведе напред. Мразя да понасям последствия, а ти? Тя се засмя колебливо. Бранхаук вдигна чаша. Само се чудя как да постъпим в случая, сподели тя. Забрави за това. Аз се чудя за нещо друго, а от Хилде. За какво? Дали си виждала с каква стая разполагаме тук, в хотела? А от Хилде отново се засмя и призна, че не е. 38 глава. Фитнес център САЦ, 2 март 2000 година. Хари въртеше педалите и се потеше, фитнес залата разполагаше с 18 хипермодерни велоергометри, всички заети от възпитани, общо взето привлекателни хора, вторачили се в увисналите от тавана телевизори без звук. Хари наблюдаваше как Елоса от експедиция Робинзон прави знаци, че не може да понася попе. Не беше нещо ново за Хари. Беше повторение. That don't impress me much. Звезда, бунтеше от тон колоните. Звезда, това хич не ме впечатлява. Анго. Б. П. Р. И то никак, помисли си Хари. Той нито харесваше кънтящата музика, нито стържещия звук, който сякаш идваше от дробовете му. Имаше възможност да тренира безплатно в залата в сградата на полицията, но Елен го убеди да започне да ходи в център САЦ. Послушая, но категорично отказа да се запише на час по аеробика. Да се движи в ритъма на ориенталска музика в такт с тълпа мъже, които до един я харесват, докато пресилено ухилен инструктор го вдъхновява да участва активно с духовити реплики от сорта «Трай, бабо, за хубост», без Захари неразбираема форма на доброволно самоунижение. САЦ според неговата гледна точка имаше предимството, че тук може едновременно да тренира и да гледа експедиция Робинзон, без да е принуден да понася присъствието на Том Валер, който като че ли прекарваше по-голямата част от свободното си време в фитнес залата на полицията. Хари хвърли бърз поглед наоколо и установи, че и тази вечер е най-възрастният в салона. Повечето посетители, момичета с слушалки на локмени в ушите, на равни промеждутъци поглеждаха към него. Не защото зяпаха Хари, а понеже най-популярният комик в Норвегия седеше до него в сив суичер без капка под подготиния перчем. На скоростомера на Хари премигна съобщение. Юрей тренинг ОЛ звезда. Звезда, тренирате добре, Анго. Б. П. Р. Бъд дресинг бадли и звезда, помисли си той и погледна към раздърпания си, избелял от пране анцук, който се налагаше да вдига непрекъснато заради мобилния телефон, закачен на кръста му. А износените маратонки Адидас не бяха нито достатъчно нови, за да са модерни, нито достатъчно стари, за да минат за шикозни. Тениската с марка Joy Division, някога осигуряваща му поне малко доверие относно актуалността на модните му възгледи, сега само сигнализираше, че притежателят и от няколко години не е в час с случващото се на музикалния фронт. Но Хари се почувства като пълен аутсайдер едва когато телефонът му изписка и той забеляза как към него се впериха 17 укорителни чифта, очи, включително и тези на комика. Откачи от кръста си миниатюрната черна дяволска машинка. Звездано се обличате зле, Анго. Б. П. Р. Да, моля. Окей, so you really rocket scientist, that don't impress me. Звезда, добре, значи си специалист по ракетни двигатели, това хич не ме впечатлява. Анго. Б. П. Р. Обажда се, Юл. Притеснявам ли ви? Не, това е само музика. Дишате тежко като морж. Обадете ми се, когато е удобно. Сега е удобно. Просто съм на тренировка. Добре тогава. Имам добри новини. Прочетох доклада ви от Йоханесбург. Защо не ми казахте, че той е бил в Зенхайм? Урия ли? От значение ли е? Даже не бях сигурен, че съм чул името правилно, понеже разгърнах немски атлас, но не открих никакъв Зенхайм. Отговорът на въпроса ви е да, от голямо значение е. Ако по-рано сте се чудили дали търсеният от вас мъж е бивш фронтовак, сега бъдете сигурен.
100%. Зенхайм е малко градче и единствените норвежци, за които съм чувал да са ходили там, са били участници във войната. На тренировачен лагер, преди да тръгнат към източния фронт. Не сте намерили Зенхайм в немския клас, защото не се намира в Германия, а в Елзас, в Франция. Но в миналото Елзас е бил туфренско, ту немско владение, затова там говорят немски. Щом нашият човек е бил там, значи броят на потенциалните възможности значително намалява. Защото там са били само норвежци от полк Норлан и полк Норвегия, те са се обучавали там. И още добри новини, ще ви дам име на човек, бил в Зенхайм, и най-вероятно ще пожелая да ви сътрудничи. Сериозно ли? Фронтовак в полк Норлан. Записа се като доброволец в Отечествения фронт през 1944 година. Явиш ти. Израснал е в отдалечен чифлик с родителите и по-големите си братя, до един фанатици на тема национално обединение, бил принуден да се запише като доброволец във войната. Никога не е бил убеден нацист, а през 1943 дезертирал при Ленинград. За кратко бил пленник при руснаците и се е бил на тяхна страна, преди да се върне в Норвегия през Швеция. Имахте ли доверие на фронтовак? Юл се засмя. Напълно. Защо се смеете? Дълга история. Имам достатъчно време. Заповядахме му да ликвидира някого от собственото си семейство. Хари спря, задиша тежко. Юл се изкашля. Намерихме го в местността Нормарка, горе на север. Първоначално не повярвахме на историята му, взехме го за шпионин и имахме намерение да го застреляме. Но благодарение на справка с архива на полицията в Осло проверихме версията му и се оказа, че действително е обявен за изчезнал на фронта и е заподозрян в дезертьорство. Сведенията за семейството му съвпадаха, а и документите му доказваха, че е лицето, за което се представя. Но всичко това можеше да е постановка на немците, затова решихме да го изпитаме. Мълчание. И? Попита Хари. Скрихме го в една къщурка, където го изолирахме и от нас, и от немците. Някой предложи да му заповядаме да ликвидира един от братята си, член на националното обединение. Идеята бе най-вече да видим как ще реагира. Той не каза и дума, прие заповедта мълчаливо, а на следващия ден, когато слязохме до къщичката, вече бе заминал. Бяхме убедени, че е офейкал, но след два дена той се появи. Бил се поразходил до семейния чифлик в Гюдбрансдален. Няколко дена по-късно получихме докладите на нашите хора там. Открили единия брат в обора, а другия в плевнята. Родителите лежали във всекидневната. Мили Боже, възкликна Хари. Този човек трябва да е полудял. Вероятно да. Всички се бяхме побъркали. Водеше се война. Иначе не сме говорили за това, нито тогава, нито по-късно. Може би и вие не бива да. Няма, разбира се. Къде живее? Тук в Осло. Май в квартал Холменколен. А как се казва? Фауке. Синдре Фауке. Чудесно. Ще се свържа с него. Благодаря ви, Юл. На екрана на телевизора Попе изпращаше сълзлив поздрав на домашните си в прекалено близък кадър. Хари закрепи телефона на ластика на анцуга си, вдигна го и бързо закрачи към салона с тежестите. Whatever, that don't impress me much. Звезда, звезда. Както и да е, не съм изобщо впечатлена. Анго. Б. Пере. 39 глава. Бутик изискан мъж на булевард Хегдайхауген, 2 март 2000 година. Вълна, супер качество 110, продавачката помогна на стареца да го облече. От най-хубавите. Леко и солидно. Ще го нося само веднъж, обясни той и се усмихна. О, леко се смути тя. В такъв случай имаме сака на по-разумни. Това е хубаво, той се огледа в огледалото. Класическа кройка, увери го продавачката. Най-класическата, с която разполагаме. Погледна ужасено стареца, който се преви надве. Зле ли ви е? Да извикам ли? Не, няма нужда, само лек будеш. Ще мине, старецът се изправи. За колко време ще ушиете панталоните? В сряда следващата седмица ще бъдат готови. Ако не бързате, сигурно ви трябват за специален случай? Да, но сряда звучи добре. Той и плати с стотачки. Докато ги броеше, тя каза. Е, искам само да ви кажа, че ще имате костюм за цял живот. Смехът му продължи да звучи в ушите и дълго, след като той си тръгна. 40-та глава. Квартал Холменколен,
3 март 2000 година. В квартал Холменколен Хари откри в сумрака търсения номер върху голяма, боядисана в кафяво къща под огромни смърчове. Към къщата водеше чакълест път и той стигна с колата до двора, където направи обратен завой. Смяташе да паркира под наклон на площадката, но когато превключи на първа скорост, колата неочаквано се задави и издъхна. Хари изпсува и завъртя ключа, за да запали, ала двигателят само изохка жално. Слезе от колата и тръгна към къщата. От вратата излезе жена. Тя явно не го бе чула да идва и се спря горе на стълбите с въпросителна усмивка. Добро утро, поздрави Хари и кимна към колата. Не е много здрава, има нужда от лекарства. От лекарства ли? Попита тя с дълбок и топъл глас. Да, май е пипнала грипа, който върлува в момента. Усмихна му се малко по-широко. Жената изглеждаше на около 30, а черното и непретенциозно пълто с небрежно елегантен вид му подсказа, че е адски скъпо. Тък му излизах. Тук ли идвате? Да, струва ми се. Синдре Фауке. Почти. Но сте закъснели с няколко месеца. Баща ми се премести долу в града. Хари се приближи и откри, че тя е хубава. А нещо в свободния и маниер на говорене и в начина, по който го гледаше право в очите, издаваше, че е и самоуверена. Работи много, предположи той. Нещо, което изисква рационално, трезво мислене. Брокер на недвижими имоти, заместник шеф на банка, политик или нещо подобно. Във всички случаи е заможна, в това Хари не се съмняваше. Не заради пълтото и палата зад нея, а заради стойката и високите й, аристократични скули. Тя заслиза по стъпалата, поставяйки краката си един пред друг, сякаш върви по въже. С нейните крачки изглеждаше лесно. Уроци по балет, помисли си Хари. Има ли нещо, с което мога да ви помогна? Изговаряше съгласните отчетливо и съвсем точно, почти театрално. Идвам от полицията, започна да търси служебната си карта в джоба на якето, но тя усмихнато махна с ръка. Ами, много ми се иска да поговоря с баща ви. С раздразнение Хари забеляза, че, без да иска, заговори с нетипична за него тържествена интонация. Защо? Търсим един човек. И се надявам баща ви да ни помогне. Кого търсите? Не мога да ви кажа. Добре, тя кимна, все едно това е изпит и Хари току-що го е издържал. Но понеже разбирам, че не живее тук. Хари заслони очи с ръка. Ръцете й бяха фини. Уроци по пиано, помисли си той. И имаше мимически бръчки под очите. Вероятно все пак е прехвърлила 30-те. Не, не живее тук, потвърди тя. Премести се в по-спокоен квартал на улица Вибе 18. Според мен ще го откриете или там, или в университетската библиотека. Университетската библиотека. Тя изговори словосъчетанието толкова ясно, че не се загуби един единствен звук. Улица Вибе 18. Разбирам. Чудесно. Да. Хари кимна. И пак кимна. Като онези кученца, които някои шофьори обичат да държат до прозореца зад задните седалки в колата. Тя се усмихна с стиснати устни и повдигна вежди, сякаш за да сложи край на разговора, ако Хари няма други въпроси. Разбирам, повтори Хари. Веждите й бяха черни и съвършено еднакви. Сигурно са оформени с пинсета, помисли си Хари. Незабележимо оформени. Налага се да тръгвам. Трамваят ми. Разбирам, каза Хари за трети път, но не понечи да тръгне. Надявам се да го намерите. Баща ми. Ще успеем. Приятен ден. Чакълът заскърца под токчетата й, когато тръгна. Имам малък проблем. Обади се Хари. Благодаря за помощта, усмихна се Хари. Няма защо. Сигурен ли сте, че няма да се отклоните много от пътя си? Няма, нали ви казвам, и без това щях да мина оттам, Хари притеснено погледна крадешком към фините и без съмнение страшно скъпи кожени ръкавици, посивели от мръсотията по задницата на колата му. Въпросът е дали тази бричка ще издържи до там, добави той. Така е, изглежда тази бричка е преживяла доста, съгласи се тя и посочи дупката на мястото на радиото, откъдето се подаваше сноп червени и жълти жици. Разбиха я, поясни Хари. Затова вратата не се заключва, съсипаха и ключалката. Значи сега входът е свободен за всички желаещи. Да, така става, като поостарееш. Тя се засмя. Така ли? Погледна я крадешком за втори път.
Вероятно беше от онзи тип жени, които не се променят с възрастта и от 20 до 50 годишна възраст изглеждат все на 30. Хареса профила и деликатните линии. Кожата имаше топъл, естествен тен, а не сухия, матов загар, който жените на нейната възраст обичат да си купуват през февруари. Под разкопчаното пълто той виждаше издължената и слаба шия. Хари погледна ръцете й, спокойно отпуснати в скута й. Червено е, отбеляза спокойно тя. Съжалявам, Хари удари спирачки. Какво прави той? Гледа ръцете й, за да провери дали носи халка. Боже мой! Той се огледа и веднага се сети къде се намират. Нещо не е наред ли? Попита тя. Не, не. Светофарът светна в зелено и той даде газ. Просто имам лоши спомени от това място. Яс. Преди няколко години пътувах тук с влака точно след като полицейска кола бе преминала през релсите и се бе забила в стената и там, посочи тя. Беше ужасно. Единият полицай все още висеше на кола на оградата, като разпънат на кръст. След това не успях да заспя дни наред. Разправяха, че полицаят, който шофирал, бил пиян. Кой го каза? Един колега, с когото следвахме. От висшето полицейско училище. Значи сте следвали в полицейската академия? Не, лут ли сте? Засмя се пак тя. На Хари звукът му допадна. Учих право в университета. Яс. Кога сте следвали? Ах, ти, хитрецо хуле. Завърших през 92-а. Хари започна да пресмята. Значи, поне на 30. А вие? През 90-та, отвърна Хари. Значи помните концерта с Рага Рокерш по време на Юстивала Звезда през 88-ма. Звезда Юстивал, съкратено от юридически фестивал, годишен студентски фестивал, организиран от юридическия факултет на университета в Осло. Б. П. Р. Разбира се. Бях там. В градината. Яс. Беше страхотно, нали? Тя го погледна. Очите й блестяха. Къде? Помисли си той. Къде си била? Да, беше хубаво. Хари не помнеше добре концерта, но изведнъж се сети за всички почтени дами с леви убеждения, които се появяваха по концертите на Рага. Но ако сме учили по едно и също време, значи сигурно имаме и много общи познати, подхвърли тя. Съмнявам се. Тогава работех като полицай и много-много не се подвизавах из студентските среди. Известно време пътуваха в мълчание. Можете да ме оставите тук, предложи тя. Тук ли отивате? Да, най-удобно е. Той сви към тротуара, а тя се обърна към него. Заблуден кичур бе паднал върху лицето й. Погледът й бе едновременно нежен и дързък. Кафяви очи. Изведнъж, съвсем неочаквано го осени дива мисъл, искаше да я целуне. Благодаря, усмихна се тя. Посегна към дръжката на вратата, но не успя да отвори. Съжалявам, Хари се пресегна над нея и вдиша аромата й. Ключалката. Блъсна силно вратата и тя се отвори. Чувстваше се като пиян. Може би ще се видим, погледна го тя. Може би. Искаше му се да я попита къде отива, къде работи, дали харесва работата си, какво друго обича, дали има приятел, дали би отишла с него на концерт, макар и не на Рага. Но за щастие бе късно, тя вече се носеше с балетните си стъпки по тротуара. Хари въздъхна. Срещна я преди 30 минути и дори не знаеше как се казва. Изглежда преходната възраст го застига прекалено рано. После погледна в огледалото и направи абсолютно неправилен обратен завой. Улица ви бе се намираше съвсем наблизо.